27 Римско, най-смелият сред троянците. Когато зората започна да хвърля розовите си лъчи над града, масивната скейска порта се отвори съвсем малко и едно малко момиче излезе навън. Беше почти бебе, с големи сини очи и златни кадрици. Когато видя въоръжените мъже, подредени в две редици отвън, тя спря изненадана, а после внезапно седна в прахта и започна да плаче. Младата жена, която я последва през портите, извика. «Суса, казах ти да ме изчакаш?» Тя видя вражеските войници и лицето й пребледня, но изтича и вдигна детето. Носеше безформена торба с притежанията си под едната ръка, а плачещото момиченце хвана с другата. После се огледа. Одисей пристъпи напред. «Знаеш ли на къде да вървиш, жено?» Тя кимна нервно. «Тогава върви». Изрева той и посочи надолу по пътя, който водеше през долния град и през равнината на Скамандър, към безопасността на морето. «Благодаря ти», прошепна тя и мина край него с сведена глава. «Благодаря ти, господарю». След нея през портите мина хърбава старица с две деца, момче и момиче, които държеше здраво за ръцете. Тя изгледа войниците злобно, а после притича край тях възможно най-бързо. Докато още и още жени излизаха през портата, Одисей сигнализира на итакийските си ездачи да ги изпроводят до залива на Херкулес. Един от тях насочи коня си към първата жена и, навеждайки се от седлото, вдигна плачещото бебе с една ръка и го завъртя пред себе си. Момичето незабавно замлъкна, удивено от рязката промяна. Потокът бежанци от града не секна цялата сутрин и по изчисленията на Одисей редицата се простираше по целия път от скейската порта до залива. Имаше и няколко теглени от магарета каруци, както и един-два прегладнели коня, но повечето жени вървяха пеша. Майки водеха малки деца, а млади момичета се движеха на групи, но много от бежанците бяха корави старици, съпруги на войници и слугини, свикнали на дълги разстояния и вървене след придвижващи се армии. Те не пребледняха, когато преминаваха край вражеските войници. Движеха се с високо вдигнати глави. Одисей поглеждаше от време на време към Агамемнон. Висок и изгърбен в черното си на метало, Микенският цар също гледаше бежанците. Царят на Итака си го представи като гладен лешояд, лишен от жертвата си. До него стоеше слаб и смугъл мъж на име Долон. Всеки път, когато някоя жена или дете с червена коса излезеше през портите, Агамемнон поглеждаше към него и той поклащаше глава в отрицание. Одисей знаеше, че човекът някога е бил на служба в Троянския царски дворец и предположи, че е бил добре възнаграден за работата си. Малко преди обяд бежанците, излизащи през портата, свършиха. Сред чакащите войници се спусна напрегната тишина, а после напред излезе и самият Хектор. Той носеше бронзовата си броня и държеше шлема с черно-белия гребен под мишница. В другата стискаше 4 меча. Изглеждаше двойно по-голям от всеки от мъжете около него и ги гледаше безизразно. Скейската порта се затвори и всички чуха залостването на резето. Одисей пристъпи към принца, който го попита. «Ще бъдат ли в безопасност, морски чичо?» Царят кимна. «Имаш думата ми. Първите, които излязоха, вече са на кипърските кораби. Капитаните им получиха добри пари, за да ги откарат до Лесбос. А много от тях ще имат достатъчно, за да си платят пътуването оттам нататък». Лицето на Хектор беше мрачно и Одисей виждаше напрежението край очите му. «Тогава давай да приключваме», каза принцът накрая. Следвани от стотици войни, двамата тръгнаха край стените на запад от града. Стигнаха до мястото, където стената беше най-ниска и народът на Троя можеше да гледа битката от парапета. Обширна част от земята там бе изравнена през нощта и около нея бе изкопан кръгъл ров, по-широк, отколкото би могъл да прескочи човек. Той бе напълнен с пламтящи въглени и горещината, надигаща се от тях, караше въздухът да трепти. Арената, оформена от вътрешната страна на рова, бе широка повече от 50 крачки и Одисей знаеше, че земята е била внимателно огледана за камъчета, които могат да препънат някой от войните. Хиляди мъже се струпваха около кръга, на места редиците бяха от по 6 или 8 души, и всички се блъскаха, за да виждат по-добре. Онези отзад бутаха напред, а онези отпред се опитваха да стоят на разстояние от горещината на въглените. Ахил вече чакаше до жреца на Арес. Носеше черната си броня и шлем и дори да забелязваше горещината, не му личеше. В краката му имаше 4 меча, каквато бе оговорката. Хектор провери каишите на наградника си, а после си сложи шлема.
Постави собствените си мечове на земята до жреца. Одисей забеляза, че дръжките на хекторовите оръжия са украсени с коне, символа на дома на Приам. Слабият жрец вдигна ръце и извика с писклив глас. О, Арес, господаря на войната, човеколюбец и носителю на слава, чуй думите ни. Погледни тези двама велики войни. Всеки от тях ти е служил добре, на теб, който презираш човечеството. Днес, ако е такава волята ти, един от тях ще се озове в озарените от слънцето елисейски поля. Името на другия ще ехти през вековете и всички мъже ще го почитат до края на вечността. До него извлякоха две дръгливи кози и жрецът преряза гърдата им с извит нож, докато те блееха изплашено. Кръвта им опръска земята, но изсъхна моментално от жегата. Широка дъска, напоена с вода, вероятно врата, предположи Одисей, бе хвърлена върху рова като мост. Двамата шампиони взеха по един меч и прекосиха моста, а парата от въглените се издигаше около тях. После изтеглиха дъската. Одисей погледна към западната стена. Хиляди зрители се бяха наредили на нея за този смъртоносен двубой, ала бяха толкова тихи, че той можеше да чуе дори стъпките на двамата мъже, докато вървяха към центъра на арената. Те докоснаха мечовете си за поздрав. После започнаха да се движат в кръг един около друг. Ахил атакува пръв с мълниеносна скорост и Хектор блокира удара, отговаряйки с светкавична контратака, която накара другия войн да отстъпи. Двамата отново започнаха да обикалят, гледайки се в очите. «Ще се обзаложиш ли с мен, Одисей?» попита сродникът му Нестор, цар на Пилос, който стоеше до него. «Нашият велик Ахил срещу твоя приятел Хектор. Горд съм да нарека Хектор мой приятел, но няма да заложа на него», отвърна Одисей. «В името на циците на Хера, дори боговете не биха залагали на тази битка». Хектор замахна странично, а Ахил парира и отвърна на удара. Внезапно той се хвърли в свирепа атака, а острието му се движеше като живак. Хектор блокира нападението, а после се завъртя и удари противника си в лицето с опакотона и умрука си. Ахил залитна, изправи се и бързо вдигна острието си, за да парира смъртоносен удар към врата. Отговорът му бе толкова бърз, че Хектор се хвърли на земята, претърколи се и се изправи отново само за миг. Те отново се отдръпнаха настрани. Одисей гледаше омагьосан двубоя. И двамата бойци притежаваха вродена ловкост, баланс и скорост. И двамата бяха изострили уменията си в хиляди битки. Ахил беше по-млад, но бе прекарал краткия си живот в търсене на съревнования. Хектор се биеше и убиваше само когато трябва. И двамата се сражаваха хладнокръвно и търпеливо. Знаеха, че и най-малката грешка може да означава смърт. Всеки търсеше слабости у другия, опитваше се да разчете движенията му. Темпото на битката се забърза и мечовете се блъскаха във вихър от блестящ бронз. Атакувайки с контролирана ярост, Ахил принуди Хектор да отстъпи към пламтящия ров. Там и двамата трябваше да внимават с движенията, тъй като земята до въглените се ронеше от горещината. Троянският принц се подхлъзна. Тълпата по стената си пое шумно дъх. Ахил скочи напред. Хектор парира, възвърна си равновесието и отговори на атаката мълниеносно с удар, който се плъзна по нагръдника на противника му. И двамата отстъпиха крачка назад, сякаш по взаимно съгласие, към центъра на кръга. Одисей знаеше, че повечето дуели започват с ярост и разгорещеност, а после се превръщат в игра на издръжливост и концентрация. Нямаше двама мъже, които да са с напълно равностойни умения, всеки знаеше това. И винаги се появяваше момент, в който семето на съмнението покълваше в ума на някой от бойците, дали той не е по-добър от мен. В този двубой и двамата искаха да спечелят. Но дали разликата между тях не бе тази, че Ахил се боеше да загуби? Хектор не изпитваше подобен страх. Всъщност, Одисей започна да се чуди дали слабостта на троянския принц в основата си не е именно в факта, че не го е грижа дали ще живее или ще умре. Ахил отново нападна. Хектор приклекна под убийствената атака, а собственото му острие изсвистя и поряза противника му по гузата. Царят на Тесалия отстъпи крачка назад, избърсвайки кръвта от лицето си, и Хектор също си позволи кратка почивка. После атакува отново. Ахил парира удара, извъртя китката си и насочи собствения си меч право към рамото на троянския принц. Хектор залитна назад, за да не се забие острието по-надълбоко, ала мечът падна от ръката му. Тълпата отново задържа дъха си и неколцина извикаха. Ахил се отдръпна две крачки назад и направи знак на троянския войн да вдигне оръжието си.
Когато дланта на Хектор докосна меча, царят на Тесалия скочи към него, замахвайки към главата му. Той парира удара с невъзможна скорост, но бе принуден да отстъпи под свирепия напор на хваналия с две ръце меча си Ахил. Той отново и отново почти успяваше да нанесе смъртоносен удар, но всяка атака биваше отблъсната с невероятно умение. Дългият следобед започна да отива към вечер, ала тълпата бе абсолютно омагьосана, абсолютно тиха и неподвижна в чудовищната жега. Един мълниеносен замах, блокиран само половинчато, бе отворил нова дръскотина на бузата на Ахил. Хектор също имаше рани по двете ръце. Всеки бе изтъпил или счупил по две остриета, незабавно заменени от облечения в черно жрец, който ги хвърляше с тренирана точност в ръцете на бойците. Одисей виждаше, че десните ръце и на двамата мъже се изморяват. Сега те обикаляха кръга по-предпазливо, за да пестят сила. Хектор скочи напред. Остриетата им се сблъскаха и неочаквано от кухото дрънчене на бронза се разнесе сладък висок тон. Мечът на Ахил преодоля защитата на троянеца и се заби в бронзовата катарама, която държеше на гръдника му. Ударът не нанесе поражения, но силата му накара Хектор да залитне. Изгубил баланс, той замахна към краката на Ахил. Мечът му уцели металния наколенник, ала Хектор се препъна. Ахил го удари в главата с дръжката на своето оръжие. Принцът се претърколи, този път малко по-бавно, а после се изправи, за да контрира нова атака. Отново се препъна. Сега вече умората му беше очевидна и докато го гледаше, Одисей се усмихна вътрешно. Това бе измама, която и той самият бе използвал, достъпна само за по-възрастния в съревнованието. Ахил скочи напред, сигурен, че ще нанесе смъртоносен удар. Хектор се отдръпна от пътя на атаката и мечът прелетя край него, точно до нагръдника. Ахил бе стъпил с грешния крак, очаквайки солидна мишена. Троянският принц удари дръжката на меча си в тила му и той падна. Претърколи се точно на време, за да блокира силен удар, насочен към лицето му. Остриетата издрънчаха с звук, който отекна в стените на Троя, сякаш възвестявайки края на света. И мечът на Хектор се счупи. Ахил скачаше отново на крака, докато жрецът на Арес хвърляше на троянеца четвъртия му меч. Новото острие се издигна мълниеносно, но царят на Тесалия го блокира с лекота и контраатакува с удар, който проряза кожената пола на противника му, едва пропускайки вътрешната част на бедрото. Хектор отвърна на атаката с мълниеносна скорост и мечът му се заби в шлема на Ахил. Другият воин залитна назад и разклати глава, сякаш за да я проясни. Хектор атакува. Ахил блокира меча и той го удари с левия си юмрук. Противникът му обаче се отдръпна и замахна отдолу към челюстта на Хектор. Троянецът се претърколи заедно с удара и се завъртя настрани, така че мечът на Ахил прониза само въздух. Царят на Тесалия отскочи назад и свали повредения си шлем. Отиде до края на кръга и го хвърли високо над главите на гледащите. Хектор пусна оръжието си и свали собствения си шлем, като на свой ред го запрати сред тълпата. Останал без защита на главата, той вдигна отново меча. После с рев се втурна през кръга. Ахил се затича да го посрещне, стиснал с две ръце оръжието си. Хектор бързо приклекна и мечът изсъска над главата му. Изгубил равновесие, противникът му се препъна и падна на земята. Претърколи се два пъти и плавно скочи на крака. После нападна яростно, нанасяйки удар след удар върху бронзовия нагръдник на Хектор. В центъра на златния кон се появи голяма пукнатина. Троянецът изтръгна останалия здрав каиш и захвърли нагръдника на земята. Тогава Ахил спря и стори същото със своята броня. Тълпата гледаше с затаен дъх, докато двамата мъже се биеха без доспехи, а по голите им гърди капеше пот. Одисей също гледаше, разкъсван между възхищението и ужаса. През живота си бе виждал множество двубой, повечето от които бяха просто скучна размяна на тежки удари без умение или замисъл. Това обаче бе титанична битка с сила и майсторство, каквито никой от присъстващите не бе виждал досега, нито някога отново щеше да види. Никой от двамата шампиони не продумваше, поне доколкото Одисей можеше да чуе. Заплахите и подигравките бяха за по-слабите. Всеки воин държеше концентрацията си в стоманена хватка, обмисляше следващите си ходове и се опитваше да предвиди противниковите. Мечът на Ахил изсвистя през гърдите на Хектор и във въздуха блик на кръв. Троянецът из стена и звукът се повтори от зрителите по парапета на стената, както и мнозина от онези, застанали около кръга. Ахил скочи, за да нанесе последния удар.
Хектор се завъртя надясно и собственият му меч изсвистя напред. Царят на Тесалия отскочи назад, но не и преди острието да отвори рана в рамото му. Сега и от двамата капеше кръв, а Хектор вече наистина се изморяваше. Одисей го виждаше, а също и Ахил. Той се престори, че удря в една посока, отклонявайки вниманието на противника си, а после замахна към сърцето му. Хектор парира и в отговор го удари в ключицата, като му направи нова дръскотина. Внезапно Ахил залитна. Падна на едно коляно и разтърси глава. Троянският принц се затича и Ахил се претърколи, опитвайки се да стане. Хектор спря, с меч, готов за последния удар. С огромно усилие на волята Ахил застана на колене, после отново падна. Противникът му отстъпи две крачки и се намръщи. Внезапно младият цар скочи на крака и се хвърли в атака като полудял. Изоставяйки всякакъв опит за защита, той се нахвърли свирепо върху Хектор и го принуди да отстъпи до другия край на арената. Принцът блокираше ударите мрачно, а гърбът му бе все по-близо до опасния ров. После Ахил внезапно пак падна, сякаш краката не го държаха. От парапета се разнесоха подигравателни викове. По заповед на Агамемнон мостът отново бе пуснат върху рова и жрецът на Арес изтича при двамата изтощени бойци. Той взе меча на Хектор от ръката му и подуши острието. После вдигна оръжието високо. Отрова. Извика. Това острие е намазано с отрова. Троянецът измами Ахил. Предателство. Извика Агамемнон и викът бе подет от разярените мирмидони и войниците на Микена. Предателство. Лъжа. Изтъкна гласът на Хектор и думата проехтя по цялата стена. Убийте предателското псе. Изкрещя Агамемнон и преди Хектор да успее да се въоръжи, трима последователи се затичаха по моста, за да го атакуват. Принцът приклекна под първия удар, а после удари Микенеца в лицето си умрук. Докато той падаше, Хектор сграбчи меча му и го забива в врата на следващия нападател. Третият умря от удар в окото. Мирмидонците на Ахил бяха приклещени от другата страна на рова и нямаше начин да прекусят, заобиколени плътно от други войни. Изпълнени от ярост заради предателството, извършено срещу техния цар, единственото, което можеха да сторят, също като онези по стените, бе да гледат безпомощно ставащото. Войниците около кръга, които и без това бяха превъзбудени от двубоя, крещяха и се блъскаха, а в задните редици избухнаха и юмручни свади. Одисей отчаяно си проправяше път през тълпата, като ругаеше, блъскаше и се опитваше да достигне до мястото, където жрецът на Арес бе отстъпил с меча на Хектор. Сега, когато тримата последователи бяха умрели, Агамемнон прати срещу Хектор и останалите от елитната си стража. Тежко ранен, троянският принц видя деветимата, втурнали се към него, вдигна втори меч и атакува. Но дори и той не можеше да издържи срещу толкова много. Преряза гърлото на първия. Втори падна с меч в корема. Хектор сграбчи друго острие, но войните го наобиколиха, а и той отслабваше с всеки миг. Тогава, напълно изненадващо, Ахил се раздвижи. Помъчи се да застане на колене, а после се изправи. Лицето му бе посивяло от болката и ефекта на отровата. Тълпата незабавно се умълча и битките сред редиците изсекнаха. Ахил се олюля. Не. Хектор, изстена той. После бавно вдигна меча си. И го заби в гърлото на един от последователите. Оцелелите войници на Агамемнон се хвърлиха в атака, а Хектор и Ахил опряха гръб в гръб, за да ги посрещнат. Хилядите наблюдатели бяха вцепенени, докато двамата покрити с кръв войни, никой от които нямаше шанс за оцеляване, се биеха срещу седмината елитни бойци на Агамемнон. Хектор кървеше от десетки рани, а едната му ръка бе толкова зле ударена, че вече не му служеше. Самият факт, че Ахил още стоеше на крака, а какво остава да се бие, също бе невероятен. Краят бе неизбежен. И все пак никой от двамата войни нямаше да позволи да падне, докато още има врагове, стоящи на краката си. Одисей, задъхан и ругаещ на всички посоки, най-накрая достигна жреца, който гледаше битката с очи, озарени от удоволствие. Царят на Итака го сграбчи за гърлото и с рев го вдигна във въздуха. Жрецът замята ръце паникьосано в могъщата хватка на стария мъж, а лицето му почервеня. Одисей бръкна в кесията на колана на другия и извади малка златна бутилка. После пусна жреца. Достатъчно. Изрева той, а гласът му изтъкна като гръмотевица над шума на битката. Сражението в кръга секна и тримата оцелели последователи отстъпиха несигурно.
Одисей отвори бутилката, която бе наполовина пълна с подобна на мляко течност. Той я подуши. Ето го предателството. Извика и я вдигна високо. И ето го отравителят. С тези думи избута жреца напред. Агамемнон пристъпи напред и сграбчи бутилката с отровата. Какво е това? Попита той, а гласът му трепереше от искрен гняв. Нарича се Атропа, отвърна Одисей и повиши глас, за да го чуят всички. Използва се от скитите в мрачното море, които потапят стрелите си в него. Причинява замайване, бълнуване, парализа и смърт. Зла отрова. Оръжие за страхливец. Все такова. Агамемнон сграбчи отровения меч и го заби в корема на жреца. Силата на удара събори мъжа върху нагорещените въглени. Той започна да крещи, робата му се подпали. След няколко мига отчаяното му мятане секна и почернялото тяло замря. На арената Хектор падна с стон, който отекна в стените на Троя, а от раните му закапа кръв. Ахил, който все още стоеше на крака, единствено с силата на волята си, вдигна меча си и с един последен вик го заби в гърдите на застаналия до него последовател. После падна мъртъв на земята. Останалите двама стражи на Агамемнон го погледнаха, несигурни какво да правят. С последно усилие Хектор вдигна меча на Ахил с треперещи пръсти и го постави на гърдите на война, а след това сключи мъртвите ръце около дръжката. Отпусна се назад и сведе глава. Одисей чу последното му издихание. След това последва тишина. Хектор бе мъртъв. Царят на Итака падна на едно коляно с разбито сърце. От другата страна на кръга щитоносецът на Ахил, Тибо, направи същото, последван от мирмидонците. След това един по един всички мъже около бойното поле коленичиха в знак на преклонение пред двамата велики войни. Само Агамемнон остана прав. Той се обърна разярено и си тръгна. Одисей сведе глава. Гадеше му се заради ролята, която бе изиграл в смъртта на двамата герои. После в тишината се разнесе съскане. В рова пред него въглените изпускаха пара. Грозният цар вдигна очи към небето. Незабелязани от никого по време на титаничната битка, над тях се бяха струпали буреносни облаци. Докато ги гледаше, небето притъмня още повече, а после се разнесе оглушителна гръмотевица и мълния проблесна през небето над стените на Троя. Небесата се разтвориха и дъждът се изля. Нямаше представа колко дълго е стоял на колене в кълта под дъжда. Накрая Одисей осъзна, че около него се движат хора. Отвори изморено очи. Мирмидонците се бяха струпали около Ахил и се готвеха да го отнесат. Царят се надигна на крака и отиде до арената. Червенобрадият Тибо стоеше до тялото на Хектор. «Ще го върнеш ли в града?» попита Одисей. «Да, царю», каза войнат. Ако беше оцелял, великият Ахил щеше да се отнесе с чест към падналия си противник. «Ще го отнеса, а после ще взема мирмидонците си и ще отплаваме към дома». Нашият цар ще иде на погребалната клада, но не и в това прокълнато място. Одисей кимна. Внезапно осъзна, че мъжете около него са се умълчали и единственият звук идва от дъжда, барабанящ по металните им брони. Погледна настрани и видя Андромаха. Тя вървеше към тях сама през дъжда, облечена в рокля като ален пламък, с сурово лице и високо вдигната глава. Тя стигна до него. Лицето й бе посивяло, а косата й бе прилепнала по главата и раменете от дъжда, ала в очите му това бе най-красивата жена, която беше виждал някога. Хеликаон беше прав, помисли си той, ти наистина си богиня. Тя погледна тялото на Хектор, а когато вдигна отново очи, те бяха плувнали в сълзи. Е, разказвачо, доволен ли си от свършеното през деня? Двама от приятелите ми са мъртви. Какво искаш да ти кажа, момиче? Че всичко приключва сега, ти ще се върнеш на корабите си и ще си отидеш у дома. Ще се върна на корабите си и ще си отида у дома. Андромаха повдигна невярващо вежди. Наистина ли? И така напуска това място, каза той. Не вярвам, че жрецът сам е избрал да отрови острието, което уби Ахил. Одисей хвърли въпросителен поглед към Тибо, който поклати глава. Подозирам, че ръката на Агамемнон стои зад това дело, съгласи се войнат. Отвратително престъпление. Това е Тибо от мирмидонците, каза Одисей на Андромаха. Той ще се погрижи тялото на Хектор да бъде върнато в града с почести. После ще вземе армията на Ахил и ще си идат у дома в Тесалия. Аз ще се върна при моята Пенелопа и новородения си син преди празника на Деметра. Видя надежда в сивите очи на Андромаха и побърза да я смаже.
Някога двамата с теб сключихме договор да си казваме единствено истината. Тя кимна, спомняйки си залива на сините сови, където се бяха срещнали за пръв път. Агамемнон няма да се върне у дома с своите армии и флотилии. Троя ще падне, Андромаха. Дъждът няма да ви спаси. Всъщност той означава единствено, че всички в града ще бъдат изклани, преди да умрат от жажда. Тя слушаше суровите му думи с затаен дъх. Троя не може да бъде спасена, Одисей погледна слушащите войници, а после се вгледа в очите й. Но ако искаш да спасиш сина си, добави след малко, гледай на север. После й обърна гръб и я остави да се бори сама с мъката си в дъжда. Агамемнон беше побеснял. Спусна се бързо по пътя до двореца си, обкръжен от микенската стража и последните си двама последователи. Никой ли не може да следва един простичък план, питаше се той. Жрецът трябваше да намаже острието с отрова без никой да го види, докато всички са заети да зяпат битката, а после да хвърли бутилката в нажежените въглени. Вместо това алчността го бе накарала да я задържи и именно тя го уби накрая. А що се отнасяше до този бъркащ се навсякъде дивак Одисей, беше крайно време да се направи нещо с него. Вмешателствата му натежаваха повече от ползата. Агамемнон влезе забързано в Мегарона, където царете вече се събираха и пиеха радостно вино. Когато го видяха, веселието им бе заменено от бдителност. Знаеха, че е труден за разгадаване и това го радваше. Той се огледа, а после въздъхна и поклати глава. Нашият велик шампион Ахил е мъртъв, каза с тъга. Поразен от предателство. Кигон от Ликия го изгледа с присвити очи. Да, това е трагедия за всички ни, изкоментира с сух сарказъм той. Чух мирмидонците да казват, че сега ще ни напуснат, за да отнесат тялото му у дома, изпел течи Менелай. През по-голямата част от деня бе пил неразредено вино. Нямаме нужда от мирмидонците. Така ще има повече плячка за нас, заяви радостно и до Менелай. Вратите се отвориха и влезе Одисей, следван от стария Нестор. Царят на Итака отиде целеустремено до Агамемнон и го изгледа с почервеняло от гняв лице. Ще успееш ли да ме убедиш, царю, че не си наредил на онзи чумав жрец да отрови собствения ни шампион? Изрева той. Това е лудост, Одисей, отвърна с благ тон Агамемнон. Защо бих отровил нашия герой? Защото, в името на великия бог Зевс, една смърт за теб никога не е била достатъчна. Ти искаше и двамата да умрат. А ако острието на Ахил бе отровено и той бе оживял, за да го разбере, щеше да те убие със собствените си ръце, каквото самият аз обмислям да сторя след днешните ти злодеяния. Агамемнон отскочи назад и извади меча си, а последователите му застанаха от двете му страни със своите оръжия. Царят воин бе готов за битка. Отдавна купнееше да види противния Одисей на пода, плувнал в лаква от собствената си кръв. Около тях другите царе също бяха хванали дръжките на мечовете си, но Агамемнон осъзна шокиран, че поне двама от тях, старият Нестор и Менестеос от Атина, гледат преценяващо него. Той пое дълбоко дъх и каза помирително. Мъката те подвежда, Одисей. Това е трагичен ден за всички нас. Нашият шампион Ахил пое по тъмния път. Никога няма да видим отново герой като него. Думите на умиращия жрец в пещерата на крилете се появиха в ума му. Епохата на героите отминава, добави след малко. В името на всички чумави богове, гади ми се от това, отвърна Одисей. Ще взема армията си и ще се върна в залива тази нощ. А призори ще отплаваме за Итака. Агамемнон бе обзет от прилив на радост и облегчение. Дебелият глупак най-накрая си тръгва, помисли си той. Боговете сигурно наистина обичат Микена. Но на глас каза студено. Значи клетвата ти към мен няма стойност, Итака. Не клетвата няма стойност, а получателя ти, отвърна мрачно Одисей. Нестор пристъпи напред преди Агамемнон да успее да реагира. Моята армия също ще напусне Троя. Аз съм стар човек и не искам да виждам повече убийства и смърт, каза той. Утре на разсъмване поемам за Пилос. Микенският цар се обърна към него. Предателството ти няма да бъде забравено, старче, изплю той. Ти си цар само защото аз ти позволявам. Когато микенските войски се върнат у дома триумфално, бъди подготвен да защитаваш конопените си полета и плажовете си. Нестор се изчерви и отвърна яростно. Не се опитвай да ме заплашваш, Агамемнон. Синовете ми са мъртви заради ужасния Хеликаон, но аз имам множество силни внуци. Ако войските ти дойдат на границите ни, те ще те чакат с остри мечове.
Ако изобщо се върнеш в залата на лъва, добави той, а после продължи. Има безброй листа по дърветата и безброй начини човек да умре. Набожен стар глупак, отсече и до мене. Дори боговете се измориха от досадните ти съвети и скучните истории за времето, когато си бил велик воин. Без теб ще ни е по-добре. Въздухът бе натежал от заплаха. Одисей погледна към стария си приятел Мерионес. Той бе единственият мъж в Мегарона, който не бе извадил меча си. Царят на Итака предполагаше, че и той се чувства по същия начин, като него, ала верността му към Идомене и бе легендарна. Тогава Агамемнон прибра меча си и седна на богато украсения стол. Отпи малко вода и плавно смени темата. Тази нощ троянците ще празнуват, започна царят, сякаш яростната размяна на реплики не се бе състояла изобщо. Сега имат достатъчно вода, за да преживеят до есента. Не можем да чакаме, докато умрат от жажда. Така че е време да използваме плана на Одисей за превземането на града, той посочи към грозния цар. Остани с нас, и така, и до утре вечер войниците ни може вече да са зад стените на Троя. Ти беше тук през цялото време. Не си тръгвай в навечерието на нашия триумф. Думите горчаха на езика му, но напрежението в стаята отслабна и мъжете прибраха мечовете си, за да ги заменят с чаши вино. Ще отплаваме призори, каза Одисей изморено. Прави път. Ще има повече плячка за нас, повтори и до мене. Царят на Итака се обърна към него. Това ми напомня нещо, острозъби. Ти още ми дължиш наградника си, спечелен от война банокъл в юмручен бой. Ще си го взема, преди да си тръгна. И до мене се намръщи. Усмихнат, Одисей напусна компанията на царете за последен път. Книга 3. Краят на дните. 28 Римско. Троянският кон. Конят плуваше. Скорпиос знаеше, че животното може да плува. Всъщност бе виждал много жребци, които плуваха в Хелеспонта, за да спасят живота си след битката за Карпея. Но никога не бе седял на гърба на плуващ кон. Беше много спокойно. Морето синееше, въпреки че над тях небето бе черно като катран, а луната висеше на хоризонта като дупка в небето. Беше по-голяма, отколкото Скорпиос някога я бе виждал, а жребецът му плуваше към нея по пътека от сребриста светлина. Оглеждайки се с любопитство, той видя, че около него има риби. Те бяха дълги и се носеха близо до краката му. Зачуди се нервно дали рибите имат зъби. Получи отговор, когато една от тях доплува до него и загриза коляното му. Не го заболя, но го погаделичка. Той я изрита и тя се отдръпна. Забеляза, че до него язди Местарес. Красивото му лице бе сиво като на труп, а едната му ръка очевидно липсваше. Морето е червено, каза войнат. Скорпиос се изненада, защото видя, че наистина е червено. Върни се обратно, Скорпиос. Върни се, докато можеш, каза Местарес и му се усмихна мило. Скорпиос осъзна, че сега кракът го боли там, където го бе охапала рибата. Болеше го и на други места. Беше яздил твърде дълго. Чувстваше се толкова уморен. Обърна коня си и започна да се отдалечава от луната, както му бе наредил Местарес, ала беше тъмно и той се чувстваше съвсем сам. Когато се събуди, не му се искаше да мърда. Лежеше на земята, а гърбът му опираше в нещо топло. Отвори очи и видя, че другарите му спят наоколо. Осъзна, че денят е дошъл и се надигна с стон. После си спомни. Бяха дошли посред нощ, армия от микенски войници, стотици на брой. Хванати неподготвени, троянските конници скочиха да се защитават и битката беше свирепа. Ала врагът ги превъзхождаше твърде много, а те не очакваха да водят битка. Скорпиос бе пронизан в коляното от копие, но успя да убие носителя му, забивайки меча си в бедрото му. Мислеше, че е убил четирима или петима вражески войници, преди да се обърне и да види дръжката на меч, забиваща се в лицето му. Главата още го болеше от силното цвилене на конете. Ребрата от едната страна и коляното също го боляха и не виждаше с едното си око заради съсирилата се отгоре му кръв. Надигна се на колене с стон, а после повърна на земята. Огледа се наоколо. На поляната бе тихо и нищо не помръдваше. Тревата бе осеяна с мъртви мъже и коне. Той бе лежал с гръб до един жребец, който изглеждаше така, все едно спи спокойно. Скорпиос не виждаше раната. Предположи, че това е жребецът на Местарес, повелителя. После си спомни съня си. Видя тялото на Местарес наблизо, с счупен меч, който се подаваше от корема му, и очи, покрити с прах. Той постави ръка на ребрата си и се изправи.
Вдигна окървавената риза, за да погледне раната. Нечий меч бе минал чисто през плътта и виждаше формата на острието по бялата си кожа. Кървеше, но не много. Не можеше да си спомни кога са го ранили там. Провери крака си. Раната бе сериозна и беше кървяла обилно. Но повечето кръв по него изглежда идваше от главата му. Усети със ирек над дясното си око. Опита се да си спомни какво му бе казал някога приятелят му Олганос за превързването на рани. Някои трябва да се увият хубаво, а други – леко, за да се оттекат. Не можеше да си спомни кое за кой случай се отнасяше. Гърлото му бе пресъхнало и започна да търси вода. Чак тогава осъзна, че броните на всички троянци, включително и неговата, са били свалени. Помислили са ме за мъртъв, каза си той. Намръщи се. Докато се оглеждаше, започна да брои телата на другарите си. Не бяха достатъчно. Някои са се измъкнали, реши Скорпиос и сърцето му подскочи от радост. Докато се препъваше сред труповете на приятели и врагове, той най-накрая откри принадлежностите си, включително и наполовина пълен мях с вода. Отметна глава и отпи дълбоко. Вкусът бе като нектар и той почувства как силата изпълва тялото му. Болката в главата отслабна малко. Намери бинтове и омота един около крака си, като преди това напръска раната с вода. Погледна отново ребрата си и реши, че няма да може да ги превърже. Разтършува се из чантите на другите мъже, докато не събра малко храна и пълен мях. Най-доброто му откритие бе един здрав меч, скрит под тялото на микенски войник. Той го пъхна в ножницата, която все още висеше на кръста му, и веднага се почувства по-силен. Взе и един бронзов нож. Беше изтъпен, но той все пак го взе. После, с един последен поглед към своите другари, Скорпиос потегли на север, куцукайки с ранения си крак. Беше вървял известно време и силата му отслабваше, когато видя самотен кон, дъвчещ сухата трева под едно дърво. Юздите му висяха до земята и на гърба си още носеше лъвска кожа. Скорпиос му подсвирна и добре тренираното животно дотича до него. От украсата по юздите той разбра, че жребецът е микенски. Не без известно усилие се качи на коня, а после отново се обърна към троя. Скоро щеше да срещне врага и когато го сториш, щеше да избие колкото може повече от тях, преди да го погубят. Не изпитваше страх. Велики Зевсе, гладен съм. Оплака се Банокъл. Стомахът ми мисли, че някой ми е прерязал гърлото. Казваш го всеки ден, откак дойдохме тук, изтъкна Калиадес. Ами отнася се до всеки ден, откак дойдохме тук. Те стояха на южната стена на Троя и гледаха надолу към вражеските армии. Пепелта от погребалната клада на Хектор още се носеше по вятъра. Масивната клада бе горяла цяла нощ, подхранвана от дърво, донесено от троянците от всички части на града. Калиадес видя неколци на млади мъже, носещи скъпи мебели, за да ги нарежат на подпалки, и старци, които носеха съчки и мъртви растения. Всеки искаше да се включи, дори и с малко, в ритуала, посветен на техния герой. Върху тях поставиха ароматни кедрови клонки и билки, а после и тялото на Хектор, облечено в богато украсена с злато роба, с сключени около дръжката на меча му мъртви ръце и златна монета на устата му, за да плати на лоткаря. Докато огромната клада гореше, Калиадес видя цар Приам, на когото бяха помогнали да излезе на балкона на двореца си, за да гледа. Намираше се твърде далеч, за да види лицето на стареца, но изпита жалост към него. Хектор бе любимият му син и Калиадес вярваше, че доколкото Приам изобщо е бил способен на обич, наистина много го е обичал. Сега всичките му синове, освен Политес, бяха мъртви. Приам държеше момчето Астианакс до себе си на балкона. Детето викаше възторжено и пляскаше с ръце, докато пукащите пламъци се издигаха в нощното небе. След погребалните ритуали, когато се качиха обратно на стените, познатата летаргия се върна. Двобоят и смъртта на Хектор бяха разярили мъжете, а идването на дъжда ги освежи. В продължение на два дни те вървяха гордо изправени. Също като Хектор, и те бяха войни на Троя и щяха да се бият до последния си дъх за града. Но липсата на храна и дългите дни, в които не се случваше нищо, бързо взеха своята дан и войниците отново изпаднаха в отекчение и униние. Калиадес изгледаше един прашен облак в далечината. Сухата земя бе попила дъжда и сега тя отново бе прашна, както преди бурята. Родосецът Борос стоеше до него и Банокъл. Виждаш ли какво е това? Обърна се Калиадес към русокосия младеж. Очите ти са по-млади от нашите. Не съм сигурен, призна войникът. Крава ли е?
Банокъл го погледна удивено. Кое дали е крава, идиот такъв? Попита той. Ей там! Младежът сочеше към гробницата на Илиос, където един бик, предопределен за жертва, дъвчеше тревата. Имах предвид в далечината отвъд Скамандър, каза Калиадес. Там има облак прах, вероятно от ездачи или битка. Войникът примижа и призна. Не зная. Може би е стадо прасета, които някой води към Троя, за да ги изпечем, предположи Банокъл. После се намръщи. Трябва обаче да са невидими прасета, че да минат по край врага. От друга страна, възрази след малко сам на себе си, не можем да отворим портите, така че как ще влязат? Тогава трябва да са невидими чумави прасета с чумави крила, готови да прелетят над стените и право на шиша. Калиадес се усмихна. Борос, явно окуражен от мърморенето му, се обърна към Банокъл. Генерале, имам една молба. Каква? Попита Микенецът без особен интерес. Когато спечелим войната, искам да се върна при семейството си в Родос. Защо ми го казваш? Какво ме е грижа къде ще ходиш? Банокъл се намръщи. Борос погледна генерала несигурно, както се гледа непознато и вероятно опасно куче, а после каза. Но аз нямам пари, господарю. С скамандрийците съм вече повече от година, но са ми плащали само веднъж, на празника на Персефона, когато получих 3 сребърника и 6 медника. Сега всичко свърши, а парите на брат ми ги откраднаха враговете. Не мога да се прибера в Родос, освен ако не ми платят. Банокъл поклати глава. Не знам защо си се затревожил за връщането си у дома. Вероятно всички ще умрем тук. От глад, добави мрачно. Калиадес се ухили и потупа приятеля си по гърба. Какво ти казах за мотивирането на мъжете, генерале? Попита той. Банокъл отново изсумтя. Ами няма смисъл да се тревожи за чумавите пари, когато имаме тези козоебящи кравешки лайна, с които трябва да се разправим първо, отвърна той и махна с ръка в посоката на вражеския лагер долу. Той беше прав. Освен това Калиадес знаеше, че в съкровищницата на Приам не е останало нищо за обикновените войници. Наемниците от Фригия, Зелея и хитските земи бяха получили парите си. От троянските войски, помисли си той, се очаква да умрат в Троя, без да им се плати. Ако оцелеем, ще се погрижа да получиш достатъчно пари, обеща той на Борос, въпреки че думата му вероятно беше безсмислена. Още врагове са си тръгнали, отбеляза младежът. Това е добър знак, нали? Попита с надежда. Не е лош, бе единственото, което Калиадес успя да каже. Те бяха гледали оттеглянето на мирмидонците и двете други армии, които не можаха да разпознаят. Той се зачуди какви ли политически битки между западните царе са довели до този резултат. Ахил беше отровен, но от кого? Със сигурност не от Хектор. Дори врагът не вярваше в това. Тялото му бе върнато в града с почести от войните на Тесалия. Дали Ахил бе убит от някой от собствената си страна? Калиадес знаеше, че е малко вероятно тази мистерия някога да му се разкрие. Какво ще правиш, когато се върнеш в Родос? Обърна се той към Борос. Ще помагам на баща ми, който е бижутер. Той ще ме обучи в занаята. Калиадес повдигна вежди. Велики Зевсе, момко, ако баща ми беше бижутер, щях да си остана у дома и да се изуча на занаят, а не да си продавам уменията с меч. Майка ми е троянка и ми каза, че трябва да се бия за честта на нашия град. А искаше да открия дали Екиос е още жив. Той беше първородният, разбираш ли? Не го бе виждала от 15 години. Банокъл присви очи срещу слънцето и каза. Конници. Далечният облак прах се бе превърнал в 2 прашни облака, които се насочваха към Троя. Движеха се бързо, сякаш една група конници преследваше друга. Калиадес се наведе над стената, подразнен от неспособността си да види по-ясно. Хвърли поглед към Борос и видя, че младежът гледа в грешната посока. Борос, каза той. Можеш ли изобщо да виждаш нещо с лявото си око? Момчето поклати тъжно глава. Не. Преди виждах светлина и сенки, но сега и това го няма, призна той. Всичко е тъмно. Раниха ме в Тракия, нали ти казах. Калиадес знаеше, че едноок войник не може да издържи дълго в ожесточена битка. Беше чудо, че момчето още е живо. Той насочи вниманието си обратно към конниците в далечината. Бяха 2 групи ездачи. Предните бяха около 50 мъже, които бягаха стремително от може би 200. Бяха прекосили скамандър и се носеха през равнината към града.
Мъжете на стените започнаха да викат на другарите си да дойдат да гледат над преварата и под тях вражеските войници изскачаха от палатките и сенките на разбитите къщи. Те бързо се въоръжаваха, слагайки си колани с мечове и шлемове, вдигайки копия, лъкове и колчани стрели. Тогава някой извика: «Троянския кон!» Калиадес видя, че ездачите отпред носят черно-белите шлемове на конницата на Хектор. Те се бяха снижили над вратовете на конете си, подканяйки ги с шибане на юздите и викове. Преследващите ги конници бяха затруднени от праха, който жертвите им вдигаха и бяха изостанали малко, докато двете групи галопираха по склона от равнината към града. Когато първите ездачи изтрещяха през дървения мост към долния град, враговете започнаха да ги обстрелват и от всички страни захвърчаха копия и стрели. Някои изглежда намериха целта си, защото двама конници в края на групата паднаха. Войниците, които ги гледаха от стените, викаха, за да ги насърчат. Калиадес усети сърцето си в гърлото, докато водещите ездачи галопираха през разрушения град. «Хайде, помисли си! Хайде, ще успеете!» Враговете изглежда бяха изостанали още. «Отворете портите!» Извика някой и викът бе подет по дължината на цялата стена. «Отворете портите бързо! Пуснете ги да влязат!» Тогава осъзнаването на ставащото го блъсна като удар в лицето. Кръвта му изстина. «Не!» Изрева Калиадес. Разблъсквайки отчаяно редиците викащи войници, той се затича по стената към укреплението над скейската порта. Под него мъжете нетърпеливо се събираха, за да вдигнат масивното резе и да отворят. «Не!» Извика им той. «Спрете! Не отваряйте портата!» Ала гласът му не се чуваше над виковете на стотици войници и Калиадес се затича по каменните стъпала, размахвайки ръце и крещейки яростно: «Не отваряйте! В името на боговете, не отваряйте!» Но масивните дъбови врати вече се разтваряха с стони в същия миг ездачите с грохот се спуснаха в пролуката. Бяха повече от 50, облечени в бронята на троянския кон и въоръжени с копия. Копитата на конете им носеха буря от вихрещ се прах, докато те забавиха и се обърнаха зад портата. Стражите започнаха да затварят вратите обратно. Точно надигаха резето обратно на мястото му, когато един от тях падна с копие, забито в стомаха. Калиадес изтегли меча си и се хвърли към най-близкия ездач. «Избийте ги!» Извика той. «Това е врагът!» После заби острието си в ребрата на най-близкия мъж. Видя меча на друг ездач, насочен към главата му, и приклекна под корема на коня, след което скочи, за да удари мъжа от другата страна. Когато ездачът падна, Калиадес сграбчи щита му. Мерна банокъл до себе си. Приятелят му се бе нахвърлил на врага, избивайки всичко по пътя си. Калиадес му извика: «Защитавай портите!» Но и двамата не можеха да ги достигнат през струпалите се коне и ездачи. Калиадес изкорми един войн и парира удар от втори, забивайки щита си в лицето му. Погледна отчаяно към портите. Вражеските войници в откраднатата броня на троянския кон бяха хванали резето и се опитваха да го вдигнат. Калиадес заразмахва меча си и си проправи път към тях. Удари един от мъжете с щита си и се хвърли с цялата си тежест върху резето. Осъзна, че младият борос е до него и извика: «Помогни ми, войнико!» Младежът му се ухили, а после го удари с всичка сила в челюстта. Докато Калиадес залиташе, борос го изрита в лицето и той падна замаян, едва успявайки да не изгуби съзнание. Пред очите му се въртяха ярки светлини. Той вцепенено видя с ужас как още от вражеските конници сграбчиха огромното дъбово резе и го надигнаха над скобите. Високите порти започнаха да се отварят бавно, а после по-бързо, докато отвън ги избутваха. И врагът нахлу в града. Калиадес, който се бе озовал на земята зад една от отворените порти, се опита да се изправи на крака и тръсна глава, за да я проясни. После осъзна, че русокосият войник стои над него и го гледа. Когато понечи да стане, младежът постави върха на меча си на гърлото му и го накара отново да легне на земята. «Борос!» прошепна той. «Борос умря отдавна, в битката за Скамандър», отвърна войникът триумфално. «Аз съм Лейтос, първороден син на Алектроон, верен слуга на царя Гамемнон, и съм тук, за да отмъстя за смъртта на баща си и да поставя гордите троянци на колене». Предателят се наведе напред, притискайки меча си към гърлото на Калиадес. По острието започна да капе кръв. Микенецът не можеше да помръдне, нито да говори. Беше толкова лесно да заема мястото на онзи идиот,
Когато целият му отряд бе избит и при положение, че генералът им дори не можеше да си направи труда да научи имената им. И ми беше забавно да заблудя великия Калиадес, мислителя, стратега. Микенският предател. Време е да умреш, предателю. Той стисна устни и се напрегна, за да забие меча си във врата на Калиадес. В този миг обаче зад гърба на момчето се появи банокъл с вдигнат меч. Един свиреп замах на острието го обезглави. Главата се удари в портата и тупна на земята. Банокъл протегна ръка и издърпа Калиадес на кръка. Разговорлив беше, отбеляза той. Това винаги е грешка. Добре ли си? Калиадес кимна, преглъщайки кръвта, все още не способен да говори. Хайде идвай, тогава, каза приятелят му мрачно. Имаме град, за който да мрем. 29-то римско, последната барикада. Преследвани от вражеските бойци, Калиадес и Банокъл се затичаха по каменните стъпала на запад от скейската порта. На върха на стената Банокъл кимна на приятеля си, а после се обърна и отпраши. Тичаше към следващите стълби надолу, за да може да стигне до новата барикада. Калиадес щеше да остане, за да е сигурен, че стената е защитена. Един тежко брониран микенец се появи зад него на върха на стълбите. Двама троянски войници го чакаха, нетърпеливи да се сблъскат с врага. Единият удари дясната ръка на война, а другият замахна към гърлото му. Той падна, а от врата му шурна кръв. Изтрополи надолу по стълбището, събаряйки мъжа зад себе си. Калиадес се ухили на двамата войници. Усмирете се, нареди им. Ще има още много. Поглеждайки надолу от стената, той огледа бойното поле край портите. Троянските генерали се бяха подготвяли дълго време за този ден. Ако силите на Агамемнон спечелеха улиците на Троя, единственото убежище на защитниците на града щеше да е в царския дворец. И тъй като единствената им надежда бе да задържат врага край портите възможно най-дълго, войниците цяло лято бяха разрушавали сградите високо в горния град, събаряйки ги камък по камък. После използваха камъните, за да запълнят улиците и алеите, тръгващи от скейската порта, като ги натрупваха на височина два пъти колкото човешки бой. В откритото пространство под портата бяха изкопани канали, запълнени с всичко, което можеше да гори, подпалки, клонки от мъртви растения и остатъците от погребалната клада на Хектор. Около бойното поле бяха разположени амфори с последното масло в града. Когато кръвожадните нашественици се заизливаха през портата, те се озоваха затворени в пространство, по-малко от 40 крачки, заобиколени от високите стени на каменните сгради. За тях имаше само 4 достъпни изхода, нагоре по стълбите към укрепленията от двете страни на портата, по стълбите във великата колона Илион, или право напред. Там се намираше единственият неблокиран маршрут, каменната улица, която водеше към двореца на Приам. Политес бе наредил входът към пътя да се барикадира от двете страни, като се остави само пролука в центъра за ежедневното придвижване. Именно там сега се струпваха защитниците от всички части на града. Калиадес се обърна към вратата на великата кула. Тя щеше да се удържи лесно. За да стигне до тук, врагът трябваше да изкачи стръмните стълби в пълен мрак. Когато достигнеха вратата, щяха да излязат от тъмно на светло, през тесен проход над висока стръмнина. Един стабилен воин можеше да брани вратата цял ден, пращайки враг след враг в тъмната бездна, за да си потроши костите на каменния пот на кулата. В тази част на стената имаше стотина мъже. Калиадес знаеше, че никой от тях няма да падне или да отстъпи, без да се бие до последно. След дългото лято на чакане, за тях бе почти облегчение фактът, че този ден най-сетне настъпваше. Калиадес се огледа и вдиша дълбоко. Въздухът сякаш бе по-свеж, цветовете, по-ярки. Това познаваш, каза си той, единственият живот, който някога си имал. Ако не си воин, какво си тогава, Калиадес? Един вражески боец се появи на вратата на кулата. Скамандрийски войник скочи напред и насочи удара си към гърдите му. Микенецът вдигна щита си, но силата на замаха го накара да изгуби равновесие. Той падна в мрака с писък. Всеки нашественик, който опитваше да се изкачи по стъпалата на кулата, щеше да минава край все по-голяма купчина мъртви или ранени мъже, помисли Калиадес с мрачно задоволство. С времето това щеше да отнеме от решителността им. Той огледа сцената долу. Още и още нашественици влизаха през скейската порта, нетърпеливи да се включат в битката, и бойното поле бе претъпкано с бронирани мъже.
Троянските защитници отстъпиха по план до най-тясната част на широкия път. Там само 30 мъже, до един орли, се изправяха срещу главния напор на вражеската атака. Зад тях пролуката в барикадата, която пазеха, ставаше все по-тясна, докато войниците я запушваха с камъни, гради и буклуци. Калиада изгледаше с гордост, докато орлите се биеха, за да удържат вражеската орда. Подадена заповед, войните от всяка страна отстъпваха един по един и се вмъкваха през пролуката. Накрая останаха само трима. Калиада изчу заповедта да отстъпят. Вместо това те се втурнаха напред като един. Бързо ги повалиха, но пролуката зад тях бе запушена и барикадата бе осигурена. После дойде друга заповед, подпалките бяха напоени с масло и от покривите на околните сгради войниците започнаха да хвърлят факли. Само за няколко мига огънят се разпростря по дължината на каналите, а подхранваните от маслото пламъци заподскачаха високо, подпалвайки всичко край себе си. Най-близките до огъня войници се опитаха отчаяно да се отдръпнат, но още и още войни се изливаха през портите зад тях. Ленената пола на един критиански войн се подпали и само след миг той представляваше крещяща гърчеща се човешка факла, която се втурна сред другарите си, подпалвайки и тях. Огънят плъзна и по други мъже, застанали твърде близо до каналите, докато пламъците се раздухваха от силния вятър. За момент изглеждаше сякаш пламъците ще заскачат от човек на човек, обричайки всички на смърт, но дисциплинираните микенци не се паникьосваха толкова лесно. Онези, които имаха копия, ги използваха, за да убият безскрупулно горящите мъже или за да ги удържат, докато сами не паднаха мъртви на земята. Десетки почернели войници лежаха по камъните и стенеха. Ала огньовете бяха изгасени. На покривите на сградите около скейската порта и на стените зад нашествениците се струпаха стрелци. Върху враговете започнаха да се сипят стрели от всички посоки и Калиада извидя, че някои падаха, улучени във врата, гърлото или лицето. Успокоен, че южните укрепления са добре защитени, той последва банокъл и се затича около стената и надолу по стълбите, за да стигне до задната част на главната барикада. Там откри Политес, който говореше напрегнато с генерал Лукан Ифей, командира на орлите. «Твоите орли са превъзходни бойци», каза му Калиадес. «Жалко, че нямаме 1000. Жалко, че не спазват заповеди», изръмжа Лукан. Онези тримата на барикадата умряха на празно. А трима войни могат да се окажат разликата между победата и загубата, когато дойдат последните дни. «Те бяха смели мъже», каза тихо Ифей. Не го отричам, изсумтя старият генерал. Но също както сме се научили да пестим храната, водата и оръжията си, трябва да пестим и доблестта. Имаме големи резерви от нея, но те не бива да се хвърлят на вятъра в самоубийствени приключения. Надявахме се огънят да се разпространи и да накара врага да избяга, изтъкна мрачно Политес. А сега какво? Колко време ще издържи тази барикада? Те имат стотици мъже, готови да я нападнат, но мястото им е малко, отвърна Калиадес. Извън портата чакат още 1000. Ако продължават да вкарват войни, които да хвърлят срещу барикадата, накрая ще я пробият. Вероятно можем да я удържим през нощта, може би дори утре. Не мога да си представя, че ще издържи повече. Той погледна към Лукан, който кимна в съгласие. В този момент дотича банокъл. Трябват ни още стрелци, настоя той. Там са се сбутали като добитък. Добрите стрелци могат да ги изтребят като бълхи. Не ни достигат стрелци, призна Калиадес. После добави с нежелание, господарката Андромаха обучаваше жените на коня да стрелят. Някои от тях са в града. Те биха могли да... Не. Прекъсна го Политес с нетипичен за него гняв. Когато врагът нахлуе, всички, застанали на онези сгради ще бъдат отрязани и стрелците ще са обречени. Няма да поставям жените в опасност. Калиадес смяташе, че всички жени, останали в града, така или иначе са обречени, но отвърна. Тогава ще извикам тракийския водач Хилас. Неговите стрелци са най-добрите в Троя. Пред тях един едър воин в критска броня пръв успя да прекоси огнения канал и да се изкатери по барикадата, убивайки по пътя си един троянец с удар на масивната си брадва в главата. Незабавно го посякоха, но още двама критяни се появиха веднага след него. Единият се подхлъзна на разместващите се гради и камъни и падна на земята, където веднага бе намушкан от троянски войник.
Другият успя да замахне с меча си, преди да бъде замаян от удар с щит и в последствие почти обезглавен. Калиадес се обърна, за да намери тракийците и видя, че те чакат само на няколко крачки от него. Бяха боядисали лицата си за битка и бяха тежко въоръжени, включително и момчето цар Перикъл. Това няма да издържи дълго, отбеляза високият Хилас, докато се приближаваше, и посочи презрително барикадата. Когато тя падне, ние ще чакаме. Укрепление от плът и кости е по-здраво от такова от камък и дърво. Трябват ни още стрелци, каза му Калиадес. От другата страна врагът просто моли да бъде надупчен от стрели. Младият Перикъл пристъпи напред. Аз и стрелците ми ще отидем, където сме нужни. Къде ни искаш? Калиадес се разкъсваше. Ако разположеше младия цар и тракийците му по стената, щяха да бъдат хванати в капан, когато врагът пробиеше барикадата. Но пък ако ги пратеше на стената, от която можеха да избягат при нужда, нямаше да имат прикритие от вражеските стрели. Не се бой за безопасността ми, Калиадес, каза младежът, виждайки колебанието му. Разположи ни там, където има нужда от нас. Ще поема същите рискове като хората си. Колко сте всъщност? Само 8 стрелци и пентезилея. Чак тогава Калиадес осъзна, че един от стрелците, стоящ малко в страни от мъжете, всъщност е суровата жена, която бе видял на първото упражнение с Андромаха. Тя носеше къса кожена пола над бялата си туника и фригийски лък през рамо. В едната си ръка държеше 2 колчана стрели. Пентезилея е една от прислужничките на Андромаха. Тя има невероятно вродено умение с лъка, обясни младият Перикъл и се изчерви леко. Ще бъде ценен другар. Калиадес се зачуди какво ли мислят другите тракийци за новодошлата. Той се обърна към нея. Защо не напусна града, докато имаше шанс за това? Баща ми Урсос даде живота си за Троя, каза му жената. Гласът ѝ бе дрезгав и той видя, че под тежките вежди го гледат пронизително зелени очи. Не бих могла да сторя по-малко от това. Калиадес внезапно се сети за Пирия. Да, помисли си, и тя щеше да е тук с лъка си. Той отново погледна Перикъл. Заобиколете стената, докато не стигнете до източната страна на портата. Ако стоите назад, ще имате някаква защита от вражеските стрели. Битката за барикадата продължи цял ден и дълго след залез. За щастие на отчаяните троянски защитници, нощта бе безлунна и беззвездна. Известно време боят се водеше на светлината на факли, но накрая враговете получиха заповед да отстъпят обратно към портата. Троянците незабавно се заеха да възстановяват защитите, съборени през деня. Когато приключиха за тази нощ, Калиадес и Банокъл отидоха до храма на Атина, където раздаваха храна и вода. Те чакаха на опашката в тъмнина. Около тях изтощените мъже спяха, проснати по земята. Други седяха на малки групички, твърде изнемощяли, за да говорят. Просто гледаха в мрака с празни очи. Клисав хляб и глътка вода, изсумтя Банокъл, докато сваляше шлема, за да прокара ръка през напоената си с потруса коса. Един мъж не може да се бие цял ден с толкова. Ако Агамемнон беше изчакал с войските си още 10 дена, нямаше да имаме дори клисав хляб. Добър план обаче, а? Строянския кон. Кой не би отворил портите си за тях, щом яздят така? Банокъл поклати глава с възхищение. Предполагам, че Одисей го е измислил, отвърна Калиадес. Той има бърз ум. Забравяш ли понякога за кого се бием? Попита внезапно Банокъл. Калиадес се намръщи. Не, но разбирам какво имаш предвид. Виждаме как микенски войни идват през барикадата само за да бъдат убити, а някои от тях са били наши другари. Ако съдбата ни бе малко по-различна, ние самите щяхме да стоим от другата страна. Нямам това предвид, Банокъл поклати глава. Имам предвид за какво се бием. За Троя? От нея вече не остана нищо. Долният град е унищожен, както и голяма част от горния. Казват, че цар Агамемнон иска съкровищницата на Приам, но Политес твърди, че в нея не е останало нищо. Значи се бием, за да спасим царя? Че той дори не знае кой е през половината време, едрият воин се почеса по главата. Но всъщност няма значение, нали? Ние двамата с теб сме войни и сме избрали страна, така че ще продължим да се бием, докато не спечелим или не умрем. Просто се чудех. Гласът му заглъхна. Калиадес помисли за това, докато стоеше на опашката за храна.
Бяха избягали от микенските земи, за да се спасят от гнева на Агамемнон, и от тогава следваха линията на най-малкото съпротивление. Присъединиха се към Одисей по пътя му към Троя, защото им предлагаше начин да напуснат пиратския остров. Капризите на боговете ги накараха да спасят Андромаха, когато я нападнаха убийци. Това им бе спечелило места в троянския кон на Хектор. Калиадес се усмихна вътрешно. А невижданият успех на Банокъл като водач ги бе спасило от челюстите на поражението в Карпеа, в Дарданоси пред стените на Троя. Той поклати глава и се засмя, а звукът проехтя през площада, карайки изморените войници да го изгледат учудено. Късметът в битките постоянно ни преследва, отговори на въпроса на приятеля си. Само боговете знаят защо. Банокъл помълча известно време и Калиадес се обърна да го погледне. Бих се отказал от всичко, ако това ще ми върне руш, каза тъжно едрият воин. През нощта нещата останаха непроменени, нашествениците държаха скейската порта, а защитниците – барикадата на 40 крачки от нея. В мрака се носеха подигравки, обиди и заплахи от страна на войските на Агамемнон, някои от които още не бяха влезли в битка и нямаха търпение. Спукването на зората Калиадес и Банокъл заеха местата си зад барикадата. Калиадес провери на градника си, сложи си шлема и вдигна меча на Аргориос в очакване, докато мракът отстъпваше място на тъмно сив здрач. Банокъл размахваше своите мечове, за да разкърши раменните си мускули и сумтеше към мъжете наоколо. Направете място, козоепци. След това вражеските войски се закатериха по барикадата. Калиадес отблъсна удар с меч, а после замахна с две ръце с собственото си оръжие към врата на един нападател. Изтегли оръжието на време, за да парира атаката на друг противник. Нечие копие отскочи от ръба на щита му, пропускайки главата му на косъм. Мечът му се стрелна напред и се изви, изкорнвайки войник, който падна с крясък в краката му. Калиадес вдигна щита си, за да блокира убийствен замах, а после острието му се издигна високо във въздуха, уцелвайки в главата боец, който бе изгубил шлема си. Усети изпепеляваща болка в крака си и видя, че раненият мъж на земята, хванал вътрешностите си с една ръка, е забил кинжала си в бедрото му. Промуши меча си във врата на микенеца. До него Банокъл внезапно скочи на барикадата и с два замаха преряза гърлата на двама противници, качили се навърха. Скочи обратно долу и се ухили на приятеля си. Сутринта се изтърколи и защитниците от двете страни на двамата другари падаха и биваха заменени с други отново и отново. Съсредоточен върху битката, докато мечът му режеше и пронизваше, парираше и контраатакуваше, Калиадес малко по малко осъзна настъпването на промяна. Изморяваше се и концентрацията започваше да му изневерява. Кръкът го болеше, макар и да бе спрял кървенето. Имаше и други дръскотини. Хвърли един бърз поглед към Банокъл. Едрият воин се биеше с мрачна решителност, а двата му меча се движеха като светкавици, привидно без никакво усилие. Ала Калиадес, който бе воювал редом с него много години и в десетки битки, предположи, че и той е започнал да се изморява. Използваше мечовете си икономично, без нито едно излишно движение. Пестеше силата си. А нападателите ставаха все по-трудни за убиване. Калиадес осъзна, че сега се е изправил срещу микенски ветерани. Сигурно Агамемнон ги бе държал в резерва. Усети моментно затишие в битката, сякаш нещо се бе променило и разбра, че това е посоката на сражението. Троянците губеха. Над барикадата се появи огромен гигант с дълга черна брада и бръсната глава. Той носеше черно-бял квадратен щит от кравешка кожа с бронзова рамка. Мъжете около него изглеждаха като джуджета и той се ухили доволно, когато видя срещу кого е застанал. Аякс черепотрошача скочи от барикадата с грацията на много по-лек мъж. Банокъл. Калиадес. Мекушави копелета такива. Изтътна с задоволство гласът му. Той се хвърли в атака, размахвайки огромния си меч, за да си проправи път. От двете му страни други микенски ветерани оформиха клин, който проби троянските редици и ги отблъсна от барикадата. Банокъл атакува, а двата му меча бяха почти невидими в бързината. Той уби един мъж до Аякс, но огромният щит на микенския шампион и силата на меча му го правеха невъзможен за спиране. Калиадес отчаяно отскочи назад, когато едно спускащо се отдясно острие проряза бронята на рамото му. Претърколи се, скочи на крака и прониза война в мишницата. После чу тройния позив на рога, възвестяващ отстъпление към двореца. Банокъл бе принуден да отстъпи под ударите на Аякс.
Единият му меч го нямаше, но той го бе заменил с бронзов щит. Микенският шампион отблъсна другия му меч и пристъпи, за да заби огромния си юмрук в челюстта на Банокъл. Русият воин залитна, но възвърна равновесието си на време, за да блокира замаха на огромния меч с щита си. Калиадес се втурна на помощ. Аякс отново вдигна оръжието си и го спусна върху двамата в широка дъга. Банокъл приклекна ниско, а Калиадес отстъпи назад. Изгубил баланса си, Аякс се опита да възвърне равновесие, но Банокъл скочи нагоре и удари война в главата с щита си. Аякс бе замаян, но не падна. Русият Микенец го удари отново в главата, после отново и отново, докато той най-накрая не се стовари по лице в кръвта и прахта. Мъртъв ли е? Попита Банокъл задъхано. Калиадес вдигна с две ръце меча на Аргуриос, готов да го забие в гърба на Микенския воин. В този миг обаче се спря. Мечът на Аргуриос, помисли той. Ако не бяха верността на Аргуриос и милостта на Приам, те двамата нямаше да са тук. Калиадес погледна към Банокъл, който свира мене, и после отпусна меча. Чу отново рога, нареждащ отстъпление. Двамата се обърнаха и затичаха към двореца. Тристо Римско, съветът на Одисей. Късно на втория ден сред войниците, чакащи търпеливо извън стените другарите им да пробият троянската барикада, се разнесоха радостни възгласи. Младият лечител Ксандер потрепери в горещия следобед, докато гледаше как хиляди войни се втурват през скейската порта. Спомни си първия път, когато бе пристигнал в Троя, втеглена от магаре колесница заедно с Одисей и Андромаха. Тогава беше 12 годишно момче и бе напуснал стадото кози на дядо си в Кипър, за да отиде на велико пътешествие. Тогава бе изпитал същия страх, докато колесницата минаваше през великата порта и за пръв път бе съзрял Златния град, дворците му с бронзови покриви, зелените дворове и богато облечените хора. Сети се за баща си, който бе умрял в бой с микенския пират Алектроон, и за Зидантас, който му бе като втори баща за няколко кратки дни. Зачуди се какво биха си помислили те за него сега, когато помагаше на армиите на Агамемнон, изсипващи се в града, за да изнасилват, плячкосват и убиват. Момчето се обърна и бавно тръгна обратно към болницата при казармите. Извади старата си кожена чанта изпод сламеника и бръкна на дъното. Извади двете камъчета, които бе взел със себе си от Кипър, за да му напомнят за дума. Претегли ги в дланта си за момент, а после излезе през вратата и ги хвърли на улицата. След това започна да пълни чантата си с отвари и билки. Спомни си съвета на Одисей, млади Ксандер. Той вдигна очи и видя Белоокия, който стоеше до него. Гледаше го напрегнато, докато Ксандер увиваше пакети изсушени билки и парчета плат, за да ги подреди в чантата. Тичай към залива, синко, подкани го старецът. Вземи кораб за Кипър и се върни при майка си и дядо си. На онези хора вече не може да се помогне. Ти все още си тук, Белооки, отвърна Ксандер, без да вдига очи от работата си, въпреки че мирмидонците си заминаха. Някои от корабите ни още подготвят товарите си, най-вече коне. Когато и последната галера отплава за Тесалия, аз ще бъда на борда й. Тук не можем да сторим нищо, момче. Троя ще бъде кланица, пълна с ужас и смърт. Минеш ли през тези порти, ще умреш, това е също толкова сигурно, колкото че залезът следва деня. Ксандер продължи да трупа неща в чантата си. Трябва да помогна на приятелите си, прошепна той. Можеш да си създадеш приятели където и да идеш, момче. Той е в природата ти. Аз съм ти приятел. Направи това за своя приятел Белоокия. Ксандер се спря. После се обърна към мъжа и заговори. Когато за пръв път дойдох тук на Ксантос, имаше голяма буря и едва не се удавих. Двама мъже спасиха живота ми, един египтянин на име Гершом и микенския герой Аргуриос. И двамата ме държаха отвъд предела на силите си, с риск за собствения си живот. Чувстваха, че моят живот си струва да бъде спасен, не зная защо. Не мога да го обясня добре, Белооки, но бих предал и двамата, ако сега обърна гръб на троянците и изтича му дума. Знам, че съм дошъл тук с причина, въпреки че не я разбирам. Старият лечител поклати тъжно глава. Не мога да споря с теб, момко. Волята на боговете е неразбираема. Не зная защо богът на змиите ме е пратил тук. Мислех си, че може би е било за да се срещна с теб и да те отведа в Тесалия. Ти носиш в себе си потенциала да бъдеш велик лечител, Ксандер, но уменията ти ще отидат на вятъра, ако сега жертваш живота си. Съжалявам, че не можа да срещнеш отново брат си, преди да умре, каза Ксандер, за да смени темата. Боеше се,
че решителността му ще отслабне. Аз също, момче, но истината е, че двамата с Макаон никога не сме се разбирали. Въпреки че си приличаме, имахме много различни идеи за волята на Бога на змиите. Вероятно щяхме да се сбием. Ксандер се усмихна при мисълта за двамата внимателни лечители, които обикалят един около друг с вдигнати юмруци. За няколко мига бе изкушен да тръгне с стареца, да се качи на кораба за Тесалия и да заживее нов живот отвъд великата зеленина. Но вместо това каза: «Не ме забравяй, Белооки». Лечителят кимна и на момчето му се стори, че вижда сълзи в очите му, преди да си тръгне. Поемайки дълбоко дъх, Ксандер вдигна на тежалата чанта. Тък му започваше да вали, когато той се закатери по хълма към града. Когато новината за падането на барикадата дойде, Андромаха се премести в двореца на Приам, последното им убежище. С нея бяха двете момчета и прислужницата Анио. В деня на смъртта на Хектор, когато жените и децата бяха пуснати да излязат от града, Акса тръгна разплакана с трите си дечица, за да замине за Фригия и семейството на Местарес. Молеше дъщерите на Урсос да тръгнат с нея, ала сестрите отказаха с думите, че баща им е умрял в защита на града и те ще сторят същото. Андромаха не се опита да промени решението им. Каза им, че го уважава, въпреки че вътрешно скърбеше за съдбата им. После Пентезилея потегли към барикадата с тракийските стрелци. Момчето цар Перикъл само бе дошло при Андромаха, за да я помоли слугинята да бъде освободена от задълженията си. Тя се изненада, макар да не се съмняваше в уменията на момичето с лъка, и бе трогната от смелостта й. Когато Пентезилея тръгна с Перикъл, Андромаха бе сигурна, че никога повече няма да я види. Големият дворец бе празен. Приам се намираше в покоите си, доколкото тя знаеше, но не го бе виждала. Имаше малцина слуги и дори охраната на Андромаха замина за барикадата. Двете момчета си играеха шумно, възбудени от това, че са в нов дом. Андромаха изпитваше нервно безсилие от този затвор. Остави децата и слезе в празния Мегарон. В последните години не й се случваше да остава задълго в голямата стая. Тук имаше само спомени за смърт и ужас. Тя отиде до покрития с злато трон на Приам и седна. Огледа високите каменни стени, украсени с щитовете на герой. Там бяха щитът на Аргуриос, а сега и щитът на Хектор, поставен до него. Обърна поглед към голямото стълбище, където Аргуриос бе получил фаталната си рана. Тишината на Мегарона ехтеше сред високите каменни стени, а далечните звуци, дрънчене на метал и виковете на хора, изглеждаха крехки и недоловими като чуроликането на птички в летен следобед. Андромаха погледна щита на Хектор и едната й ръка докосна колана на кръста й. Той бе майсторски изработен от бронзови дискове, обшити с златна нишка, и я бележеше като жена на коня. За пръв път от дни насам бе останала сама и тази голяма празна каменна стая я караше да губи контрол. Сълзите потекоха по бузите й. Наричаха го принца на войната, ала тя никога не бе възприемала Хектор като воин. Само като нежен и състрадателен мъж, който бе поел товар, какъвто никой не биваше да носи. Спомни си онзи ден в дворцовите градини, когато го гледаше да си играе с Астианакс в пръхта с неописуемо нежно изражение на лицето, което бе сграбчило сърцето й. Почувства пронизваща болка от вината, толкова силна, че се преви на две. Не беше успяла да обикне Хектор така, както заслужаваше. Той бе отишъл към смъртта си, знаейки, че сърцето й не купнее за него, а за друг мъж. После се зачуди, както всеки ден, къде ли е Ксантос и дали Хеликаон е още жив. Предателското й сърце, което само допреди миг тъгуваше за Хектор, сега купнееше за любимия й. Струваше й се, че блаженото време, което бяха прекарали заедно, повече от 100 дни, по време на пътуването на запад, се е случило в друг живот. Седнала на високия златен трон, тя плака и за двамата мъже, които обичаше. Внезапно се стресна и избърса сълзите от бузите си. Един млад пратеник, почти момче, дотича през високия портал. Спря се изяпна, щом я видя на трона на Приам, и тя се изправи. Врагът е пробил блокадата, господарке. Те идват. Андромаха стоеше до трона, обхваната от почти непоносимо напрежение. Знаеше, че би трябвало да върши нещо, но не знаеше какво. Чу шума от далечна гръмотевица, която раздираше небесата над морето. След привидно цяла вечност, чакане двама войници се препънаха в Мегарона, помагайки на свой другар. И тримата бяха ранени, но онзи в средата очевидно умираше. Кръвта му изтичаше през дълбок прорез в крака и Андромаха веднага разбра, че е била разкъсана важна артерия.
Отведете го в покоите на царицата, нареди тя и посочи към каменното стълбище. Ще се грижим за ранените там. Зачуди се колко ли лечители са останали в града и дали изобщо има такива. Скоро през вратите започнаха да се изсипват хора, ранени войници, старци и няколко жени. На всяко лице се четеше страх и изтощение и те очакваха от нея да им каже какво да правят. Тя прати ранените в покоите на царицата и нареди на жените да се грижат за тях, доколкото могат. Мъжете накара да свалят оръжията от стените. Накрая пристигна и Политес. Сякаш бе остарял с 10 години през двата дни, в които не го бе виждала. Слабото му тяло се губеше в чужда броня на конник и той свали високия шлем с очевидно облегчение. Врагът спечели града, каза кратко. Генералите ни вярват, че до утре няма да нападнат двореца. Така че имаме време да се приготвим. Прати хранените в покоите на царицата, отговори Андромаха. В кухните има малко храна и много вода. Трябва ни броня. Тя посочи към трите жени, които идваха с наръчи стрели. Защо тук още има жени? Попита измъчено Политес. Защо не са напуснали, когато можеха? По същата причина, поради която и ти си още тук, Политес, отвърна Андромаха. Има троянци, които са готови да останат и да умрат за своя град, също като теб. Можеше да напуснеш отдавна, както стори Креуса. Или да избягаш в дните след залавянето на царска радост. Онези жени са взели същото решение като теб. Уважавай ги заради него. Погрижи се да останат в двореца, каза принцът. Градът ще бъде ужасяващо място тази нощ за всеки, който се намира извън дворцовите стени. Войските на Агамемнон ще искат да освободят напрежението от бездействието си през цялото лято. Никой няма да оживее. Андромаха помисли за двете си момчета. Те бяха в безопасност за момента, но скоро нямаше да е така. Побърза да притъпи надигащата се паника. Къде е Полидорус? Попита тя бързо. Би трябвало да е тук. Плановете за защита на двореца са негови. Видях го на барикадата, отвърна Политес. Той е войник. Не може да стои тук и да не върши нищо, докато градът е подложен на атака. Понякога е най-трудно да стоиш и да не вършиш нищо, Андромаха усети как страхът ти се замества от гняв. Полидорус имаше задачата да командва двореца. Той е изоставил поста си. И своя цар. Твърде сурова си, Андромаха, сгълчая принцът. Полидорус винаги е бил предан син на Троя. За него беше тежко да се грижи за татко. Градът му бе в опасност. И той е войник, повтори накрая. Тя го изгледа изненадано. Като войник, негов дълг беше да се грижи за своя цар, не да се бие по улиците, каза тя с укор. Всеки прост войник може да прави това. Полидорус получи тази чест заради огромната роля, която изигра в защитата на двореца. Това го издигна до помощник на Приам, до негов охранител. И сега той е изоставил този пост. Как можеш да го защитаваш, Политес? Той се намръщи и отговори. Понякога имаме и повиш дълг, сестро, към съвестта си. Андромаха вдиша дълбоко, а после въздъхна. Съжалявам, Политес. Не бива да споря с теб. Стъмва се и трябва да пожелая лека нощ на момчетата си. После, ако Полидорус не се е върнал, ще се съберем, за да направим нов план. Може би генералите ще са дошли до тогава. Тя се закатери бързо по каменното стълбище, а сърцето й биеше очестено. Стъга си призна, че страхът за двете момчета се бе превърнал в гняв. Тръгна към спалнята на момчетата. Анио не се виждаше никъде. После си спомни, че й е казала да търси плат за бинтове. Намери малкия Декс сам, седнал на пода и заигран с любимата си играчка, разнебитен дървен кон с сини очи, който си бе донесъл от Дарданос. Огледа се наоколо, а после приклекна до момчето. Къде е Астианакс? Попита го, отмятайки русата му коса от лицето. Отиде с мъжа, каза детето и подаде коня, за да си играе и тя. Андромаха се намръщи и в сърцето й отново се прокрадна страх. Чу отново далечната гръмотевица. Кой мъж, Декс? Старият мъж го взе, каза той. 31 Римско, смъртта на един цар. Ще открия сина ти, обеща войнат Калиадес на Андромаха. Няма да се връщам без него. Бяха претърсили целия дворец, но нямаше и следа от Астианакс или от Приам. Слугата на царя бе казал на Политес, че е оставил стареца завит с одеяло на стол на балкона. Той беше немощен и отнесен, защити се мъжът, живееше в успокояващия свят на далечното минало. От смъртта на Хектор се намираше постоянно там.
В Мегарона Калиадес бързо свали доспехите си, докато не остана облечен само в подсилената с бронз кожена пола и сандали. Намери ми тъмна пелерина, която да облека, каза той на Андромаха. Тя го изгледа, раздразнението надделя над тревогата в очите й, но махна на една от слугините си. Нека са две, обади се Банокъл и разхлаби на гръдника си. Генерале, обърна се към другаря си Калиадес, ще си много нужен тук, за да сплотиш войниците. Няма да ни нападнат тази вечер, отвърна уверено Русия двойн. Не, съгласи се Калиадес. Агамемнон ще им отпусне юздите и ще ги остави да грабят на воля. Но на разсъмване трябва да сме готови за тях. В момента войниците ни едва стигат да защитят стените на двореца. Те ти вярват и ще се бият до смърт за теб. Политес пристъпи нервно напред. Аз ще дойда с теб, Калиадес, ако ме искаш. Познавам баща си и мога да предположа къде би отишъл. Очакваше високия двойн да откаже помощта му, но вместо това Калиадес отвърна. Благодаря ти, господарю. Сигурно не е стигнал далече. Можем само да се надяваме, че не е заловен, и момчето заедно с него. Прислужницата се завърна с две тъмни пелерини с качулки. Калиадес бързо припаса колана с меча си и облече пелерината. Политес го наблюдаваше, след което непохватно стори същото. Калиадес се обърна към принца. Тази нощ бурята ще е наш съюзник. Ще се крием в сенките, докато намерим двама микенски войници. След това ще вземем доспехите им. Политес кимна без да говори, страхувайки се, че гласът му ще потрепери. Той не беше воин. Беше оставил тази чест на братята си Хектор, Агатон и Диос. Винаги бе изпитвал страхопочитание към войниците, които говореха така небрежно за убиването, както той за подрязването на розите си. Калиадес се обърна към Андромаха. Скоро ще се нуждаем от жените ти и техните лъкове. Разположи ги на предната тераса на двореца, за да прикриват всяко отстъпление от стените. Ако стените и двора бъдат превзети, ги изтегли в коридора на Мегарона. Накрая, ако се стигне до това, отстъпете в покоите на царицата. Тя кимна. Ще ни накарат да се гордеем с тях. Докато напускаха двореца, Калиадес спря за момент и Политес погледна към него. Сипеше се пороен дъжд, носен от яростния вятър. На север проблясна светкавица, а отляво, отвъд стените пламтеше огромен пожар. Не се виждаха вражески войници, въпреки че от долната част на града долитаха викове, писъци извън на метал. Накъде? Попита Калиадес, а гласът му бе отнесен от порив на вятъра. Политес приближи устата си до ухото на война. Великата кула, извика той. Калиадес повдигна вежда и Политес кимна енергично. Сигурен съм, изкрещя той. Отправиха се бързо натам, притичвайки през улиците надолу към кулата. Винаги щом Калиадес се спираше, Политес замръзваше с бясно разтоптяно сърце. После високия двойн се затичваше с широка крачка, като избягваше откритите пространства и се придържаше към тесните улички. Въпреки проливния дъжд навсякъде пламтяха огньове. Видяха много тела, някои на жители на града, но предимно на войници и неколци на ранени. Калиадес спря само веднъж и коленичи, за да размени няколко думи с лошо ранен троянски войник, който лежеше с разпръснати наоколо вътрешности. Калиадес извади извит кинжал и преряза гърлото на мъжа, след което продължи напред с мрачно изражение. В една от тесните улички Калиадес спря, щом чуха звука на маршируващи крака през шума на дъжда. Срещу тях в мрака идваха вражески войници с факли. Не тичаха, не се смееха и не викаха, маршируваха безмълвно, сякаш бяха потеглили на мисия. Калиадес избута Политес назад в най-близката врата, но отворът беше плитък и щяха да ги видят, щом се приближаха. Калиадес отвори вратата и пристъпи вътре. Политес го последва скачено в гърлото сърце. Намираха се в двор. Срещу тях имаше над дозина микенски войници, но вниманието им бе приковано към някой, който лежеше невидим на земята. Двамата чуха изпълнен с агония вик и женски глас, който се молеше. Политес погледна изтерзано Калиадес. Лицето на война потъмня, но поклати отрицателно глава. Принцът видя болка в очите му. Двамата се промъкнаха незабелязано обратно на уличката и продължиха да тичат. Политес забеляза, че Калиадес накуцва леко. Почуди се колко ли жестока трябва да е раната, която да причини това на воин като него. Най-накрая откриха двама микенски войници с доспехи. Единият се беше облегнал на стена с ръце на хълбоците, сякаш си поемаше дъх.
Другият му се караше за нещо, крещеше в ухото му, наведен напред. Калиадес направи знак на Политес да изчака, след което се приближи към тях. И двамата погледнаха към него без притеснение. Преди да успеят да помръднат, Калиадес преряза гърлото на единия. Другият отскочи назад, проклинайки и измъкна меча си. Намръщи се и замахна към лицето на Калиадес. Той се извъртя и се наведе с едно изящно движение, след което заби ножа си в слабините на мъжа. Едва след това измъкна меча си от ножницата. Микенецът се би храбро няколко мига, после се строполи до другаря си. Политес можеше да види как живота му изтича на напоената от дъжда улица. Калиадес се огледа наоколо и започна бързо да сваля доспехите на мъртвеца, като ги подаваше на Политес. Докато приключи, другият мъж също беше умрял и Калиадес облече неговата броня. Продължиха напред и вече виждаха основата на великата кула, когато се натъкнаха на друга група микенци. Водачът им махна да се приближат и Калиадес се заклатушка напред, наблягайки на накуцването си. Името ти, войнико? Настоя предводителят. Клейтос от пантерите, отвърна Калиадес, заваляйки леко. Това е Тоас. Той е пиян. Ловуваме деца, каза му водачът. Цар Агамемнон иска всички пиклевци, които все още са в града, да бъдат открити и отведени при него. Ние търсим жени, не хлапетата им, разсмя се Калиадес. Предводителят се ухили. Естествено, че търсите, войнико, но двете често вървят заедно. А Агамемнон дава по сребърник за всяко доведено дете. Един сребърник ще ти купи колкото жени поискаш, щом се приберем. Ще го имам предвид, отвърна Калиадес весело. Но по-добре да язди една жена сега, вместо да ми обещават 10. А и тази вечер това няма да ми струва нищо. Той се обърна към Политес. Не изоставай, пиенде такова, извика му и двамата забързаха напред. В пространството пред скейската порта, което предния ден беше бойно поле, сега нямаше жива душа. Няколко обгорени тела се търкаляха по мократа земя, но не се виждаха живи хора. Голямата порта беше затворена и тежкото резе, поставено на мястото си, заключвайки ги в капана на града така ефективно, както преди това бе държало враговете навън. Политес погледна нагоре към кулата и за момент му се стори, че вижда движение при вратата край бойниците. Той посочи натам и Калиадес присви очи. Сигурен ли си? Попита войнат, а на лицето му беше изписано съмнение. Принцът кимна и двамата се отправиха към каменните стъпала. Калиадес се придвижваше нагоре с лекота, въпреки тежките доспехи и раната в кръка. Политес го следваше по-бавно. В кулата цареше пълен мрак, но беше облегчение човек да се скрие от вятъра. Единственият звук бе трополенето на дъжда по дървения покрив далече горе. Вече нямаше нужда да си викат. Стой вляво, колкото се може по-близо до стената, посъветва Политес. Стъпалата са доста изхабени, но не би трябвало да са хлъзгави. Изкачването нагоре в мрака беше ужасяващо дори за Политес, който бе изминавал пътя многократно под светлината на факли. Налегнаха го съмнения. Възможно ли беше Приам да е стигнал толкова далече? Възможно ли беше да е повел Астианакс нагоре по стъпалата в непрогледния мрак? Каза си, че най-напред е трябвало да проверят в основата на кулата, за да видят дали няма да открият малко телце. Докато стигнат до върха, Политес се беше само убедил, че преследват химери. Най-сетне почувства чистия нощен въздух по лицето си, след това дъжда и видя Калиадес да излиза на покрива пред него. Небето се бе просветлило и той осъзна, че е почти зазоряване. Гръмотевиците и светкавиците продължаваха с нестихваща сила. Обзе го нов страх. Беше чувал за мъже в доспехи, поразени от светкавица. Излезе на покрива. За момент не можеше да види нищо, сетивата му бяха притъпени от вятъра, който шибаше високата кула с дъждовни струи. След това над главата му се разнесе гръм и ослепителна светкавица разцепи небесата. На светлината й успяха да видят Приам, застанал до парапета на далечната страна. Дългата му бяла коса и сива роба се развяваха зад него от вятъра, сякаш вече падаше надолу. Държеше неподвижното дете протегнато пред себе си. С бясно туптящо сърце Политес пристъпи напред към баща си, изпълнен с страх, че старецът ще се хвърли напред всеки момент. Приам се обърна и го видя. Какво правиш тук, Политес, глупако? Гласът на царя, силен и изпълнен с презрение, се понесе към тях. Не съм ти заповядвал да идваш. Дойдох да открия момчето, татко. Андромаха беше притеснена.
Не знаеше къде е. Политез вече можеше да види лицето на детето. Сините му очи бяха отворени и се взираше в него, изпълнено с ужас. Той е с баща си, отвърна му царят. Кой друг може да го опази, Политез? Не и ти, глупако. Нито пък курвата, която му е майка. Показвам го на великия Зевс. Той е орловото дете и е скъп на вседържителя. С баща си? Политез се зачуди какво иска да каже Приам. Зад него Калиадес го попита очудено. Как е успял да стигне до тук, без да го заловят? Царят познава града си по-добре от всеки друг. Когато е с ясен ум, е хитър като три лисици. Докато разговаряха, Приам погледна към детето и на лицето му се изписа объркване. Видяха как бледите му черти се връщат към обичайния страх и отчаяние. Политез бързо пристъпи напред, уплашен, че старецът може да изпусне момчето в паниката си. Нека взема малкия Хектор, предложи той. Кралицата питаше за него. Приам погледна към детето. Хектор, повтори той, любимото ми момче. Политес се протегна и Приам му подаде Астианакс. Едва тогава момченцето започна да плаче тихо. Политес го връчи на Калиадес. Заведи го при майка му, заповяда той. Калиадес погледна към него, след това към царя, разколебан. Тръгвай, Калиадес. Той трябва да бъде спасен. Той е орловото дете. Калиадес се намръщи. Думите очевидно не значеха нищо за него, но кимна. Да, господарю, отвърна той и в следващия миг изчезна, спускайки се бързо надолу по стълбите с детето в ръце. Ела, татко, трябва да си почиваш, каза Политес нежно и взе ръката на баща си в своята, придърпвайки го от парапета долу. Къде съм? Извика оплашено старецът. Не знам къде съм. Намираме се на великата колона Илион, татко. Бдим за враговете на Троя. Когато дойдат, ще ги унищожим. Старецът кимна и се свлече на пода. Политез виждаше, че е отвъд предела на изтощението. Седна до него и започна да сваля част от доспехите си. Знаеше, че и двамата ще умрат тук. Когато врагът най-сетне дойде, бяха само двама микенски войници. Единият бе висок, с дълга, рошава червена коса и гъста брада. Другият беше дребен и слаб. Изкатериха се на покрива и се ухилиха, разменяйки си подивели погледи, щом видяха болния старец и сина му. Политес се изправи изтощено, влачейки меча си и се опита да се припомни уроците от далечното минало. Повдигна острието с двете си ръце и застана пред баща си. Червенокосият войник измъкна меча от ножницата си и тръгна към тях. Другият стоеше и гледаше, усмихвайки се с очакване. Войникът замахна към гърдите му, но Политес отскочи нервно назад и острието се плъзна по бронзовите дискове на нагръдника. Войникът направи лъжливо движение наляво и докато Политес тромаво се раздвижи, за да го блокира, пристъпи напред и заби меча си в ребрата му. Сякаш го удариха с чук. Краката на принца се подвиха и той се строполи на напоение от дъжда покрив, а през тялото му пробягна агонизираща тръпка. Погледна нагоре, докато войникът замахваше, за да нанесе смъртоносния удар и внезапно бе облян в кръв, когато гърлото на микенеца бе разкъсано от майсторски хвърлен кинжал. Умрете, кучета! Приам пристъпи напред срамжена и вдигна меча на мъртвеца. Другият микенец се втурна напред с изкривено от гняв лице. В името на Хадес, ще си платиш за това, дърто копеле! И замахна с меча си по посока на царя, извивайки го в ярост на дъга. Приам вдигна своето оръжие и двете остриета се сблъскаха, хвърляйки искри в полумрака. Царят залитна назад, след което старите му нозе го предадоха и падна на коляно. Докато войникът се извисяваше застрашително над него, Политес измъкна кинжала от гърлото на мъртвеца и замахна към вътрешната страна на бедрото на нападателя. Пропусна целта си и само отраска кожата, но докато войникът се завърташе към него, Приам вдигна меча и го заби в гърба на мъжа. Микенецът падна на колене, очите му се изцъклиха, след което се прекатури мъртъв напред. Давещ се в море от болка, Политес се довлече до царя. Ти ги уби, татко, изрече задъхано с отслабнал глас, но ще дойдат още. Прямо голи заби в уверена усмивка. Синът ми ще ни спаси, обеща той. Хектор ще дойде на време. Хектор никога не ме е разочаровал. Политес кимна, притискайки раната си, докато гледаше как кръвта изтича през пръстите му. Той е добър син, съгласи се тъжно, след което затвори очи и заспа. Когато отново ги отвори, беше ден. Над дозина микенски войни вървяха към тях по покрива.
Политез въздъхна и се опита да се изправи, но крайниците му не му се подчиняваха, затова остана да лежи безпомощно. Беше ужасно уморен, но не чувстваше страх. Обърна главата си и видя, че баща му някак бе успял отново да се качи на парапета. Спомни си думите на Касандра. Приам ще надживее всичките си синове, помисли си и се усмихна. С Богом, татко, прошепна той, докато старецът се хвърляше от кулата. Последното нещо, което видя, беше мечът, устремен към гърлото му. Бурята беше дошла от Тракия, от студените върхове на Родопите. Леденият и дъжд не можа да забави кой знае колко северния вятър, достатъчно силен да отскубне покривите от селските къщи и рибарските колиби и да изтръгва здрави клони от дърветата. Вековни дъбове с дълбоки корени, разхлабени от сушавото лято, рухваха под мощта му по склоновете на планината Ида, а дивите зверове търсеха под слон отвиещата му ярост. Златният покрив на двореца на Приам тракаше във вихъра, докато вятърът се опитваше да отскубне ценното му покритие. Из целия град теракотените керамиди хвърчаха из улиците като листа, а стените на разрушените дворци се сгромолясваха. На стръмния склон пред Троя ковачът Калкеус погледна към яростния вихър и се изпълни с радост. Борей, северният вятър. Наричат го унищожителя, мърмореше щастливо на себе си. Нека унищожителя погълне звездните камъни и ги изплюе за мен. Погледна гордо нагоре към извисяващата се пещ, най-голямата, която бе успял да построи до момента, след много неуспешни опити. Каменната кула беше квадратна в основата си, с стени, дълги само по две стъпки, и въпреки това висока колкото градските. Първият му опит се бе срутил на една страна, разстройвайки изчисленията му за нужната дебелина на стените. Вторият и третият бяха съборени от вражески войници, докато той се криеше в близките гори и кипеше от гняв заради небрежното унищожение на труда му. Но той бе отишъл в лагера на микенците и беше разговарял с Агамемнон. От тогава войниците го бяха оставили на мира. Последните му два опита бяха по свой начин успешни. Бяха създали нужната температура, но и двата бяха изгорели, отнасяйки с себе си останалите сгради по склона. Калкеус просто бе започнал от начало. Търпение, търпение, каза си той. Нищо полезно не е било създадено без търпение. Съжаляваше, че няма никой, с когото да обсъди проекта. Златният щеше да е заинтересован, щеше да разбере конструкцията на пещта и да похвали Калкеус за ценната работа, която върши. С метала на Арес Калкеус щеше да направи съвършения меч, който нямаше да се изкриви или счупи и никога нямаше да се изтъпи. Беше приятно изненадан от разговора си с Агамемнон. Калкеус ненавиждаше микенците като народ. Те бяха грабители, пирати и убийци. Винаги си бе представил царя им като грубиян без интелект или въображение. Но той зададе сериозни въпроси за работата на Калкеус и бе обещал да финансира експериментите му, щом войната свърши. Калкеус не му вярваше напълно, но ковачът със сигурност не можеше да очаква повече подкрепа от троянците. В ума му се промъкна малък проблясък на съмнение. Още едно оръжие ли, Калкеус? Запита се. След като видя толкова много мъже да умират заради изобретенията ти, наистина ли искаш да създадеш още едно оръжие и да го дадеш в ръцете на жестоки хора? Той поклати глава и прогони досадната мисъл. Калкеус беше предвидил бурята още предишния ден и бе работил цяла нощ, за да подгрее пещта. Като някой луд, присмя се на себе си, като лудия от Милет. Пещта беше напълнена с изсъхнали маслинови клони и парчета бял варовик. След това беше натрупал купчините от сиви гъби, които представляваха всичко, което бе успял да направи, стопявайки червените камъни. На дъното на пещта имаше квадратна врата, а на вратата – плитък глинен съд, който да събере стопения метал. В основата на съда имаше тръба, водеща извън пещта до форма за отливане с контури на меч. Вратата контролираше възходящото течение. В момента беше напълно отворена яростният вятър, духащ около платото, беше повишил температурата повече, отколкото бе успявал да постигне преди. Калкеус нервно отстъпи на още няколко крачки от силната топлина. Не мога да се спра сега, каза си той. Всичко е в ръцете на боговете. Тътенът на гръмотевиците едва можеше да се чуе от оглушителния рев на пещта. Воят приличаше на гласа на Цербер в сгъстяващия се мрак. Тогава, точно както се беше страхувал и ужасявал, огромната пещ потрепери и внезапно се пръсна. По хълма се понесе тътнеща вълна жега и събори Калкеус.
Огънят изскочи от затвора си и наоколо заваляха камъни и отломки, които го пропуснаха за малко. Наполовина замаян, той изкрещя от раздразнение и заудря трескаво по опърлените си брада и коса. Претърколи се, пропълзя с треперещи крайници до края на хълма и погледна отвъд, прикривайки очите си от огнените езици. Само на няколко стъпки от мястото, където лежеше, насред отломките, той видя с почуда, че пещта бе изпълнила задачата си, преди да бъде разрушена. Яростната горещина бе превърнала метала на арес в течност и точно както бе предвидено, той бе изтекал в калъпа на меча, докато коминът се срутваше. В гърдите на стареца се надигна надежда. Меч имаше, но дали беше съвършеното оръжие, за което бе мечтал? Докато Калкеус наблюдаваше невярващо, последната част от комина се прекатури бавно по посока на калъпа. Ковачът изкрещя, обзет от отчаяние, когато тя удари края му, преобърна го и изсипа на горещения до бяло меч в дъжда. Острието изпищя, сякаш бе живо, и моментално превърна водата в пара. Калкеус се запрепъва към него, опитвайки се да надене тежките кожени ръкавици, които висяха около врата му. Щом докосна блестящия меч, ръкавицата се разтопи и той дръпна ръката си назад. Застана и загледа алчно оръжието, едва осъзнаващ, че огънят бе запалил оцелелите дървета и растителност, останали незасегнати от предишните пожари. Бавно, много бавно, светлината на меча угасна, докато острието изстиваше под непрестанния дъжд. Калкеус протегна ръка и внимателно го вдигна. Точно преди изгрев слънце, когато бурята вече бе преминала, Калиадес се завърна в двореца с Астианакс. Докато напускаше великата кула, бе осъзнал как Приам е успял да стигне до там, беше вървял по стените. Това вероятно бе първият случай от поколение насам, когато по тях нямаше войници. Докато крачеше бързо към двореца, беше срещнал само двама. Бяха пияни, а тази нощ никой не разпитваше мъж в микенски доспехи, носещ дете в ръцете си. Когато стигна на една стрела разстояние от двореца, Калиадес бе започнал да вика. Отворете портите! Аз съм Калиадес! Не искаше някой твърде ентусиазиран стрелец да започне да стреля по него. Чу как викат името на стената, високите подсилени с бронз порти започнаха бавно да се отварят и той се промъкна през процепа. Андромаха и Банокъл го чакаха от другата страна. Той подаде детето на принцесата, която го притисна до гърдите си. Мамо, каза малкото момче в просъница. По лицето на Андромаха потекоха сълзи на облегчение и радост. Тя целуна нежно бузата на сина си. Задължена съм ти, Калиадес. Бъди сигурен, че няма да го забравя, каза тя мрачно. Но какво стана с Приам и Политес? Оставих ги заедно, той не искаше да й дава фалшиви надежди. Не очаквам да оцелеят. Дори в този момент това дете може да е цар на Троя. Тя кимна тъжно, след което се обърна и се отправи обратно към двореца, здраво прегърнала сина си. Ще продължиш ли да носиш това? Попита Банокъл, сочейки към отличителните микенски доспехи. Едва ли искаш някой от момчетата да те убие по погрешка? Ще е досадно. Калиадес се ухили и изпрати един войник да му донесе неговите доспехи. След това уморено последва Банокъл нагоре по стъпалата към върха на укрепленията. Стените на двореца бяха високи два човешки боя. Нападателите щяха да се нуждаят от стълби, но имаха достатъчно време да ги направят. Ей, стратегосе, обърна се той към Банокъл, докато оглеждаше чакащите войници, какъв е планът ни? Говорих с мъжете, отвърна Банокъл, и им казах да убият всяко копеле, което им се нахвърли и да продължават да убиват, докато всички са мъртви. Добър план, изкоментира Калиадес. Харесва ми. Има предимството на простотата. Усмихна се и почувства как цялото напрежение го напуска. Банокъл беше прав. Бяха стигнали до края и вече нямаше решения, които да се вземат. Щяха да се бият, и да живеят или да умрат. Банокъл се ухили насреща му и свира мене. Всички харесват план, който могат да разберат. Колко сме? По-малко от 300, повечето, ранени. Около 50-ина орли и неколцина от троянския кон. Хектор би ни свършил работа сега, сведе гласа си до шепот. И тази жена, кимна с глава към стената, където се намираше Пентезилея, с лък в ръка и поглед, отправен към града. Сега си бе сложил висок шлем и нагръдник. Докато се взираше в профила й, Калиадес си помисли, че изглежда като богинята Атина, пременена за война. Хилас смята, че е невероятна, призна Банокъл.
Може да отстреля топките на бълха от 50 крачки. Хилас смята. Същият Хилас, който мисли, че жените войни трябва да бъдат погребвани живи заради наглостта си. Да, знам. И аз нямаше да го повярвам. Може да е влюбен, замисли се Банокъл. Въпреки, че тя е обикновена като скала и слаба като острие. Не обичам кокалести жени. Така де, какъв е смисълът? Докато го слушаше с половин ухо, Калиадес седна с гръб към стената и се прозя. Беше неописуемо уморен, кракът му го болеше, а сърцето му бе натежало. Никога не бе искал да става троянец. Бойците от залата на лъва презираха армиите на Златния град. Истинските войни бяха лъвове сред овце, смятаха те, пренасяха битката при врага в името на Арес, бога на войната. Войниците на Троя се криеха зад високите стени, уповавайки се на богатството на Приам. Банокъл беше прав да го пита за какво се бият. Нямаше съкровище, нямаше цар, а високите стени вече бяха без значение. Мислите на Калиадес се върнаха към деня, когато като дете се бе скрил в нивите, докато бруталните мъже изнасилваха и убиваха сестра му. В този ден се бе заклел, че ще я отмъсти, като открива такива мъже и ги убива. Беше се присъединил към армиите на Микена, все така убеден в намерението си. Но през годините клетвата му някак бе забравена и той бе открил, че се бие рамо до рамо с същите убийци. Калиадес никога не бе изнасилвал жена или убивал дете, но много от другарите му бяха мъже, които с гордост наричаше приятели. Спасяването на Пирия от пиратите бе променило живота му в много отношения. Беше го накарало да си припомни клетвата, дадена в ленените полета. И знаеше, че никога повече няма да може да й обърне гръб. В отговор на въпроса ти, обърна се той към Банокъл. Какъв въпрос? Попитаме за какво се бием. Това малко момче, Астианакс, сега е цар на Троя. Бием се за него. Но не защото е царят. Днес се сражаваме за всички жени и старци в двореца, които разчитат на нас. Хора, които не могат да се защитят сами. Ще използваме мечовете си, за да предпазим слабите, не да ги убиваме и да отнемем притежанията им. Това е за по-низши мъже. Банокъл свира мене. Щом казваш, след което примигна срещу светлината. Ето ги, идват. Калиадес се изправи на крака и рискува да хвърли един поглед през бойниците. Сърцето му се сви. Все така бяха изправени срещу многоброен враг. Изглеждаше сякаш стотиците, които бяха избили при скейската порта, нямаха никакво значение. Поне повечето от защитниците си бяха починали през нощта, докато нападателите бяха голяли и убивали. Той чу тракането на стълбите, подпирани от другата страна на стените. Внезапно Банокъл се изправи и изрева към врага. Аз съм Банокъл. Елате ми и умрете, отрепки. Облак стрели се изсипа над стената. Една облиза разкъсаното му ухо и той бързо се наведе, широко ухилен. Двамата се спогледаха, изчакаха няколко мига и едновременно се изправиха да посрещнат врага. Един огромен микенски воин беше стигнал до върха на стълбата и мечът на Аргориос се заби в лицето му. Калиадес нанесе противоположен удар в лицето на друг нападател, след което погледна отвъд стената. На нея имаше подпрени само 20 стълби. Всичко, което трябва да направим, помисли си той, е да убием 20 войни и да продължим да го правим докато атаката се провали. От дясната му страна Банокъл прекара меча си през гърлото на друг нападател, след което разби черепа на втори. През стената се прехвърли воин с сплетена брада, стиснал в едната си ръка брадва. Банокъл го остави да се приближи през укреплението, след което се наведе и заби меча си в стомаха му. Докато другият падаше, го прониза в гърба. Сграбчи брадвата му и я метна последващия нападател, разкъсвайки рамото и нагръдника му. Над стената се понесоха стрели. Повечето бяха изстреляни твърде високо и паднаха в двора без да нанесат щети, но двама защитници се строполиха, а една се заби високо в нагръдника на Банокъл. Калиадес видя, че от лявата му страна трима микенци са си пробили път до укреплението, осигурявайки на врага позиция, а след тях идваха и други. Той се хвърли срещу групата, посичайки моментално единия и удряйки с рамо втория, който се строполи, и главата му се блъсна в стената на укреплението. Третият замахна с меча си към стомаха на Калиадес. Един от царските орли блокира острието и преряза гърлото на нападателя. Вторият мъж се опита да се изправи и Калиадес заби острието си през ключицата в гърдите му. Погледна към орела, който му бе помогнал и видя, че е Полидорус. За царя.
Изкрещя младежът, изкорми друг нападател и отсече главата на трети. И битката продължи. 32 Римско. Троянските жени. Андромаха подпря колчана с стрелите си на стената на балкона. Прибра непослушните си кадрици с кожена лента и избърса влажните си длани в туниката. Огледа балкона на двореца и другите жени. Някои я наблюдаваха и нервно следваха примери, други се взираха хипнотизирани в яростната битка в двора. Всички знаеха, че не може да продължи още дълго. Храбрите войни, които защитаваха укреплението, бяха отблъснали вълна след вълна вражески атаки. Сега, в знойния следобед, Андромаха усещаше по студа в костите си, че събитията приближават своя край. Наблюдаваше хората с носилки, повечето възрастни мъже, които с мъка носеха товара си към двореца. Защо, почуди се тя, спасяват ранените войници, които ще умрат по-късно, когато врагът нахлуе в двореца. Не можем да удържим стената. Не е достатъчно висока и нямаме достатъчно мъже. Не можем да удържим двореца. Тя затвори очи. Отчаянието заплашваше да я завладее. Господарке, можете ли да ми помогнете? Младата и слугиня Анио се мъчеше с кожения си нагръдник. Макар да бе предназначен за дребен мъж, пак беше твърде широк и каишите падаха извън слабите й рамене. Андромаха търпеливо разплете каишите и ги завърза по-близо едни до други. Готово, каза тя. Така е по-добре. Изглеждаш като костенурка, на която са дали твърде голяма черупка. Анио се усмихна, а едно друго момиче се разсмя и Андромаха почувства как напрежението й се стопява. Бяха останали 10 жени на коня, жени и момичета до 15 годишна възраст, които не бяха избягали от града. Някои бяха тук, защото нямаха семейства и къде да отидат, други, защото семействата им бяха останали, убедени, че великите стени никога няма да паднат. Тя ги беше довела на високата тераса, която гледаше към двора, както бе заповядал Калиадес. Единствено Пентезилея бе отишла да се бие на укреплението с тракийските стрелци. Андромаха се намръщи, ядосана на себе си, че се бе поддала на отчаянието, па макар и за малко. Ти си дъщеря на цар, каза си тя. Не се вайкаш и не оплакваш от съдбата си. Малката Анио може да намери сили да се усмихне въпреки трудностите. Трябва да се чувстваш поласкана да стоиш рамо до рамо с нея. Наблюдаваше мъжете на стената и гърдите и се изпълниха с гордост. Те са троянски войни, помисли си тя. Ние сме троянски войни. Ще се бием и може да умрем, но легендата за нас ще се разказва и името на Троя няма да бъде забравено. Познат глас прошепна в ухото й. Да, Андромаха, да. Бъди силна. Погледни на север и помощ ще дойде. Ще се срещнем отново преди края, сестрице. Касандра. Гласът на момичето бе толкова ясен, толкова реален, че Андромаха се огледа. В ума си извика името на сестра си, но отговор не последва. Погледни на север, каза Касандра. Одисей беше казал същото. В този момент с ужасяваща внезапност врагът проби стените. 8 микенски войни си пробиха път, тичайки надолу по стъпалата на укреплението и през павирания двор право към двореца. Пригответе се! Извика тя на стрелците си и сграбчи лъка си, поставяйки стрела на тетивата. Другите жени направиха същото. Изчакайте! Наблюдаваше хладнокръвно приближаващите се бойци. След което изкрещя. Сега. Облак стрели се вряза в тичащите мъже. Жените имаха време да изстрелят по 2 или 3 стрели всяка и петима от нападателите бяха улучени. 2 паднаха, 3 продължиха с залитане. Когато стигнаха до затворените врати на Мегарона, нямаше къде да отидат и се опитаха да се покатерят по отвесните каменни стени. Само един успя да стигне до балкона. Докато ръката му сграбчваше върха на стената, Андромаха извади бронзовия си кинжал. Изчака докато и лицето му се покаже, след което заби острието в окото му. Той падна, без да издаде звук. Тя отново погледна към битката на укреплението. Линията на защитниците се беше разкъсала на няколко места и все повече микенци я пробиваха. Троянците започнаха да отстъпват, в организиран ред, стъпка по стъпка, опитвайки се да задържат линията, докато неумолимо биваха изтласквани към двореца. Чакайте! Заповяда тя на жените, щом видя, че някои отново вдигат оръжията си. Свалете лъковете. Веднага. Спомнете си заповедите. Под тях чуха скърцането и тътене на отварящите се врати на Мегарона. Насред шумния тропот на копита върху камък последните конници в града излязоха от двореца.
В средата на битката защитниците бързо отстъпиха наляво и надясно. Ездачите галопираха право към оголения център и се врязаха във врага с насочени пики и копия. Всеки останал им кон беше там. Андромаха видя черния герой, който бе носил Хектор при последната му езда. Той се изправяше на задните си крака и риташе вражеските войници с подкованите си копита. След това единственото, което можеше да види, бе Мелео двойни и коне, единственото, което можеше да чуе, бяха виковете на мъжете и цвиленето на животните, трясъкът на метал и разкъсването на плът. Беше храбър последен удар, но не бе достатъчен. Портите на дворцовата стена бяха отворени и стотици вражи войници се включваха към нападателите. Троянците все още отстъпваха, сражаваха се храбро, но постоянно губеха позиции. Пригответе се, заповяда Андромаха на жените на коня. Не стреляйте на посоки. Отделете време да се прицелите. Не можем да рискуваме да улучим нашите. Направете така, че всяка стрела да е от значение. Винаги се целете високо. Ако пропуснете нечие лице, може да улучите мъжа след него. Това бяха инструкциите, които бе повтаряла на стрелците си толкова пъти през последните дни, че бе започнала да ги мърмори в просъница. Вражеските войни си бяха пробили път на един изстрел разстояние, но тя все още изчакваше. След това видя брадат войник, покрит с кръв, носещ микенски шлем, който погледна нагоре към нея и се ухили. Сега. Изкрещя тя. Прицели се високо в лицето му и пусна стрелата. Острието и се заби в бузата му. За по-малко от един удар на сърцето заради нова. Изстреля я по посока на друг войник с вдигнат меч, тя се заби дълбоко в бицепса му и Андромаха видя как изпуска оръжието. За момент спря, за да погледне другите жени, стрелящи по прииждащата орда. Лицата им бяха решителни, движенията – уверени. Стрела след стрела намираха мишените си. Сърцето й заликува. «Ние сме троянските жени», изкрещя тя на врага. «Елате срещу нас и ще ви убием». Вече не можеше да види троянските защитници под себе си, скрити от надвисналата тераса. Заедно с останалите продължи да изпраща стрели в масата от вражески лица. Не чу затварянето на вратите на Мегарона. Времето сякаш бе спряло, докато стреляше, но все пак осъзна, че започва да се стъмва. Рамото я болеше. Андромаха, отстъпи! Андромаха! Почувства нечия рука на рамото си и установи, че я извличат от балкона. Погледна нагоре, докато се дърпаше. Калиадес! Трябва да продължим да се бием? Бием се, Андромаха. Но ти трябва да си починеш. Ранена си. Затворени ли са вратите? Отстъпихме в Мегарона и вратите са затворени. Врагът носи стълби към балкона. Битката там ще е ръкопашна. Това е единственото място, на което могат да се надяват да пробият, докато не успеят да разбият вратите долу. Жените ти бяха великолепни и все още им предстои роля в битката. Нужна си заедно с стрелците си в коридора. Но първо трябва да си починеш, настоя той. Има време. След това ще си готова да продължиш да се биеш. Тя кимна и погледна към раната на рамото си. Кръвта течеше свободно. Предположи, че е от стрела, въпреки че не можеше да си спомни. Ще ги накарам да се погрижат за раната ми веднага, щом помогнат на другите жени. Вече е направено. Ти напусна балкона последна. Някоя от тях пострадала ли е? Да, но са само леки наранявания. Тогава трябва да видя сина си. Той кимна. Добре. Върви, виж сина си. Аз ще намеря някой, който да се погрижи за раната ти. Андромаха тръгна през двореца, пробивайки си път през скупчените в Мегарона хора и коне, без да забелязва почти нищо от кипящата дейност около нея, а мислите й препускаха в безпорядък. Все още можеше да почувства гладкото дърво в дланта си, изяществото на всяка стрела в пръстите си, стягането на мускулите си, докато опъваше тетивата, плавното отпускане. Отново и отново. Покоите на царицата бяха прашни и тъмни. Тишината тегнеше над тях също като пръха. В преддверието се грижеха за ранените, така че тя ги подмина и се отправи към задната стая, където спяха момчетата. Астианакс и Декс бяха потънали дълбоко в прегръдките на съня и двамата настанени в едно легло. Андромаха наблюдаваше дишането им и погали всяка от малките главици, едната червенокоса, другата светлокоса. Умът и бавно се успокои. Андромаха. Изрече колеблив глас зад гърба й. Тя се стресна и се обърна. Ксандер.
изрече изненадано и прегърна луничавия лечител. Калиадес, който го бе довел, повдигна вежди. Момъкът твърди, че е лечител. Явно го познаваш. Той е мой добър приятел, както и на Одисей. Пътувахме заедно. Страхувах се, че си загинал, Ксандер. Нямаше те толкова дълго. Докато предлеждаше рамото и слагаше мехлем и превръзка, тя му разказа за пътешествията си и за внезапното напускане на Гершон. Ксандер обясни как се бе оказал във вражеския лагер и разказа за времето, прекарано с Одисей и Ахил. Трябваше да последваш съвета на грозния цар, каза му тя, и да напуснеш града. Ти не го направи, отвърна и той тихо. Тя си спомни последния си разговор с полите си поклати глава с усмивка. Прав си, Ксандер. Не е моя работа да те съдя. Ксандер огледа дълбоката рана на бедрото на Калиадес. Много е люта, каза той намръщено, и мисля, че е започнала да се инфектира. Извади от торбата си някакво сухо кафеникаво растение. Това е дървесен мъх. Старе, но все още има свойството да пречиства, прикрепи го към раната с превръзка. Трябвало е да бъде зашита отдавна. Опасявам се, че винаги ще те наболява. Ако преживея днешния ден, ще посрещам болката с радост, отвърна му Калиадес. След като войнат и лечителят си тръгнаха, Андромаха седна при спящите момчета. Огледа лицето на Астианакс, търсейки нещо от баща му в ъгъла на веждите, извивките на ушите. Отново се зачуди къде са Хеликаон и Ксантос. След това познатият демон на вината се надигна в сърцето и си помисли за Хектор. Осъзна колко много и липсва и откри, че и се иска да е тук до нея. Винаги се чувстваше в безопасност с Хектор. С Хеликаон опасността винаги беше наблизо. Отиде до северния прозорец, където светлината избледняваше над равнината на река Симоент. Припомни си собственото си пътуване към града в теглена от магаре каруца, натоварена с калай. През онази вечер бе погледнала към високите прозорци и се бе зачудила дали някой стои и се взира надолу. Сега тя гледаше надолу в мрака и предполагаше, че там няма никой. Агамемнон не биха бил мъже, които да охраняват отвесните северни стени при положение, че градът беше отворен за него. Северните стени. Погледни към северните стени. Внезапно Андромаха осъзна какво означават думите. Наведе се през перваза на прозореца и погледна далече надолу към основата на скалите. Ако намереше въже, дали би могла да спусне две деца надолу в бездната? Раздвижи раненото си рамо. Напред и назад не болеше чак толкова, но когато вдигна ръка над главата си, болката бе пронизваща. Никога не би успяла да го направи. И все пак Одисей и Касандра винаги даваха добри съвети, всеки по свой собствен начин. И бяха прави. Това бе единственият път, останал пред нея, ако се надяваше да спаси сина си. Отново се наведе през прозореца. Тъмнината се сгъстяваше, но докато гледаше надолу, успя да различи фигура, катереща се към нея. Сърцето й сякаш забави ритъма си и ударите му отекнаха в ушите й. Не можеше да види лицето на катерача, нито възрастта или телосложението му, но знаеше без капка съмнение, че това е Хеликаон. По-рано същия ден, докато слънцето все още бе високо на небосклона, Хеликаон стоеше нетърпеливо на носа на Ксантос, докато великата Бирема правеше последното си пътешествие нагоре по река Симоент. Чувствата му бяха в безпорядък, откакто бяха напуснали Лесбос 2 дни по-рано и бяха срещнали кипърски кораб, натоварен с бежанци от Троя, донесъл вестта за смъртта на Хектор и падането на града. Хектор, мъртъв. Беше му невъзможно да го повярва. И преди се бяха страхували, че Хектор е загинал. Но сега бе чул разказите на бежанците за дуела с Ахил, отровата и предателството, и за огромната погребална клада и с болка в сърцето знаеше, че е истина. Нямаше новини за Андромаха, но бе сигурен, че още е жива, знаеше, че всяка костица в тялото му ще го заболи, ако тя вече не бе на този свят. Сега, докато галерата се плъзгаше нагоре по тясната река, отправи погледа си на юг към Троя. Гребците също не спираха да поглеждат към града с мрачни лица и наблюдаваха пламъците, издигащи се от стените и затъмняващи бледото небе до бронзово. Внезапно Хеликаон усети, че не може да чака повече. Накара гребците от десния борт да приберат греблата, а останалите насочиха галерата до брега. Докато се удряха меко в обраслия с тръстик и бряг, Хеликаон се обърна към екипажа. Всички вие сте дарданци, каза им той, а дълбокият му глас бе мрачен. Моята битка не е ваша. Аз ще ида в града сам.
Ако някой от вас желая да се върне в Дардания, нека напусне тук и сега и дано боговете го закрилят. Ксантос ще отплава на зазоряване с останалите. Ако не се върна, Ониакос ще бъде ваш капитан. Той ще закара кораба първо до Тера, а след това ще последва троянската флота към седемте хълма. Погледна към Ониакос, който кимна. Бяха го обсъдили внимателно и знаеше, че той ще последва заповедите му. Но сред мъжете се разнесоха викове. Ще дойдем с теб, златни. Хеликаон поклати глава. Ще ида сам, повтори той. Не знам дали сега някой може да влезе в града. А и дори да успеем, даже и вие 80-те, мои храбри и верни мъже, няма да имате особено значение срещу вражеските орди. Вървете в седемте хълма. Много от вас вече имат семейства там. Сега това е вашият дом. От екипажа се разнесоха още викове и настойчиви молби, но Хеликаон ги пренебрегна и закрепи на гърба си мечовете с листовидни остриета, след което приметна през рамо здраво намотано въже. Виковете заглъхнаха, а после един глас запита. Нима планираш да умреш в Троя, господарю? Той погледна студено питащия. Планирам да живея. После скочи чевръсто през борда на речния бряг. Без да поглежда назад към Ксантос, се отправи с равномерни скокове към Златния град. Докато тичаше, мислите му бяха с Андромаха и момчетата. Ако все още бе жива, значи и Дексиас Тианакс трябваше да са живи. Той беше сигурен, че тя ще се бори до смърт за тях. Бяха изминали 2 дни и 2 нощи, откакто врагът бе влязъл в града. Възможно ли бе някой все още да е жив? Колко дълго можеха да удържат двореца на Приам? При предишната обсада защитниците бяха едва една шепа и все пак бяха удържали нашествениците цяла нощ. Този път броят на враговете можеше да е стотици пъти по-голям. Той поклати глава в опит да прогони безкрайните предположения. Първо трябваше да открие начин да проникне вътре. Стъмваше се, когато стигна до северните стени на града. Отиде до мястото, което се намираше точно под покоите на царицата. Като погледнеше нагоре, можеше да види светлините от високите прозорци. Изглеждаха толкова близо. Въпреки това, за да стигне до тях трябваше да се изкатери по сухата, рунлива отвесна скала. Това беше лесната част. Над нея беше стръмната варовикова стена на самата Троя. Когато двамата с Хектор бяха младежи, веднъж се бяха състезавали на това изкачване. Бързо се бяха изкачили рамо до рамо по долната скала с безбройните удобни места, където да стъпиш или да се захванеш. След това бяха стигнали до мястото, където скалата свършваше и започваше стената. Там имаше широк корниз и двамата бяха спрели на него. Бяха погледнали нагоре към златните камъни, от които бе изградена стената. Бяха огромни, всеки по-висок от човешки бой и толкова изкусно изработени, че нямаше дори и съвсем тесен процеп, където човек да захване пръстите си. Двамата се бяха спогледали и разсмели. Съгласиха се, че е невъзможно и се бяха спуснали обратно долу, слагайки край на приятелското състезание. Сега, като 10 години по-възрастен мъж, той планираше да направи нещо, което дори младеж в разцвета на силите си не бе могъл. Единствено отчаянието го подтикваше да опита, но не виждаше друг избор. Започна да се катери. Доколкото си спомняше, местата за ръцете и краката бяха много, макар и сухи и рунливи след горещото лято. Първоначалното изкачване не беше трудно и не след дълго беше на перваза, който отбелязваше върха на скалата и началото на стената. Той спря да си поеме дъх и погледна нагоре. Беше стигнал толкова далече. Не можеше да се откаже сега. Но в сгъстяващия се мрак не виждаше нито едно място, където да се захване. Пусна навитото въже на перваза до себе си. В отчаянието си погледна отново нагоре. И като по чудо, над перваза на прозореца точно над него се беше навела Андромаха, а кестенявата й коса приличаше на огнен ореол на светлината от прозореца. Богиню, прошепна на себе си, наистина съм благословен. Андромаха! Извика Хеликаон. Хвани въжето! Тя кимна тихо. Той вдигна въжето, внимателно застъпвайки единия му край. Застана стабилно и с мощно усилие хвърли на мотката нагоре. Предпазливостта му направи хвърлянето твърде късо. Андромаха напразно се протегна във въздуха и въжето падна обратно, пропускайки Хеликаон и увисвайки надолу от скалата. Той търпеливо го нави отново. Този път вече имаше опит и го хвърли по-силно, така че се озова право в очакващите ръце на Андромаха. Тя изчезна от погледа му, след което се върна бързо и се провикна към него. Завързано е.
Той внимателно отпусна теглото си на въжето, за да изпита здравината му. След няколко мига се бе изкателил нагоре и се прехвърляше през перваза на прозореца. Андромаха падна в прегръдките му. Едва тогава си позволи да повярва, че тя е все още жива. Притисна лицето си в косите й. Миришеше на дим и цветя. «Обичам те», каза простичко. «Не мога да повярвам, че си тук», отвърна тя, взирайки се в очите му. «Страхувах се, че никога повече няма да те видя». В очите й имаше сълзи и той я притисна към себе си, усещайки ударите на сърцето й. За един дълъг момент времето забави ход. Той забрави за войната и се отдаде на прегръдката им. Страховете, които го тормозеха, че ще я открие мъртва, а синовете им убити, изчезнаха, докато я държеше притисната до себе си и сърцата им биеха като едно. «Декс!» прошепна той. Тя се отдръпна от него и го хвана за ръка. Заведе го до малкото легло в съседната стая, където лежаха момчетата. Той се наведе, за да погледне лицето на сина си и докосна светлата му коса. Когато се обърна обратно към Андромаха, лицето й бе станало мрачно. Излязоха от стаята, след което тя обви ръце около кръста му и си пое дълбоко дъх. «Любов моя, има нещо, което трябва да ти кажа». В този момент вратата на стаята се отвори и вътре нахлуха двама войни. Калиадес и Банокъл спряха шокирани. Хеликаон не знаеше кое ги изненада повече, присъствието му в стаята или това, че държеше Андромаха в прегръдките си. Калиадес се съвзе пръв. «Хеликаон, пристигаш неочаквано?» Погледна към прозореца и видя въжето с възлите. «Не очаквайте армия, която да плъзне по стените», изрече бързо той. «Дойдох при вас сам, но имате меча ми, ако смятате, че ще помогне». «Присъствието ти винаги е от помощ, господарю», отвърна Калиадес, макар ситуацията да е тежка. «Опиши ми я». «Агамемнон е изпратил срещу нас хиляди. Броят ни е по-малко от 100. Завладяха стената на двореца. Ще им отнеме известно време да пробият през вратите на Мегарона, но няма да издържат още дълго». Хеликаон си припомни, че Приам бе наредил да заякчат вратите след предишната обсада. Бяха изработени от 3 слоя дъб, подсилени с метални прътове, които влизаха в дупки в пода и тавана. Не беше вероятно да бъдат разбити, а просто бавно насечени на парчета. «Царят! Приам и всичките му синовете са мъртви. Сега Астианакс е цар». Андромаха хвърли на Хеликаон изпълнен с мъка поглед и се взря в прозореца. Той кимна. «Имам задължение тук. След това ще спасим децата». Войните минаха през двореца към Мегарона, където Хеликаон с гордост видя, че цари ред и спокойствие, макар въздухът да бе натежал от миризмата на смърт. Там бяха стотината тежко въоръжени войници, повечето ранени и покрити с кръв, всички толкова изтощени, че едва се държаха прави. Неколци настояха в готовност с лице към вратите, където дори сега дървото започваше да поддава под тежките удари на брадвите. Повечето стояха или лежаха и пазяха силите си, твърде уморени, за да говорят. Но един от тях, облечен в доспехите на Орел, се изправи, докато минаваха по край него. «Хеликаон», извика той. Хеликаон се обърна и се усмихна. «Полидорус, приятно ми е да те видя жив. Доведе ли армия, приятелю?» «Не. Нося само меча си». «Тогава ни носиш надежда. Сега имаме нужда от нея». Хеликаон кимна. Щом погледна надолу към пода, видя конски изпражнения. Намръщи се. «Коне». Банокъл се ухили. «Има няколко останали. Заключил съм ги на сигурно място». «Кой командва тук?» попита Хеликаон. «Лукан». Банокъл поклати глава. Лукан падна при скейската порта. «Кораво старо копиле. Мислех, че ще живее вечно. Ти си единственият цар от тази страна на вратите, господарю». Но Хеликаон поклати глава. «Цяло лято се сражава за този град, генерале. Познаваш всеки мъж тук и знаеш на какво е способен. Ти командваш. Аз съм просто пешак, Банокъл. Мечът и животът ми са твой». Банокъл въздъхна и хвърли поглед към Калиадес, който отметна глава назад и избухна в смях. Смехът прокънтя из Мегарона и мъжете обърнаха глави при необичайния звук. «В такъв случай ни кажи плана си, генерале», ухили се на приятеля си Калиадес. «Навън има хиляди от онези копелета и повечето са микенски ветерани», отвърна Банокъл, измежду които няма нито един мекошав пикльо. «Ние сме само 100. Когато започнат грамотевиците, те ще имат предимство над нас.
но кълна се в кървавото копие на Арес, ще ги накараме да платят за всяка стъпка, която направят. 100 защитника стояха в 3 редици с лица към вратите. В предните 2 бяха последните орли. Отпред в центъра беше Хеликаон, облечен в доспехите на царски орел, задно с Банокъл и Калиадес. Зад тях стоеше Полидорус. От външната страна от 2 страни на вратите имаше 2 тракийски стрелци. Андромаха беше в коридора и ги наблюдаваше с лък в ръка. Тя си припомни последния път, когато 4 мъже бяха заедно в Мегарона, тогава Банокъл и Калиадес се биеха за микенците, а Хеликаон и Полидорус защитаваха стълбището. Зачуди се на иронията на живота и тираничните прищевки на боговете, които отново ги бяха събрали заедно. Можеше да види профила на Хеликаон и забеляза как обръща глава колкото да й хвърли бърз поглед. Зачуди се дали това ще е последният път, в който го вижда жив. Знаеше, че е дошъл с намерението да я спаси. Но след като бе пристигнал, не можеше да изостави приятелите и бойните си другари да се сражават без него. В разгара на битката щеше да забрави за нея и момчетата. Само за момент почувства самосъжаление. Да бъде отново в прегръдките му и след това да й го отнемат дългът и лоялността изглеждаше толкова жестоко. След това втвърди сърцето си. Хеликаон трябваше да следва дълга си и щеше да живее или да умре. Нейният дълг днес беше да се бие, докато битката е загубена, след което някак да избяга с синовете си надолу по скалите. Отново си помисли за думите на Касандра. Отново ще се видим преди края, сестро, и почерпи кураж от тях. Тежките остриета на брадвите, които неуморно удряха масивните дъбови врати, най-накрая пробиха дупка. Можеше да види движение от другата страна. След това забеляза как Банокъл прави стъпка напред от първата линия, грабва копия и с невероятна точност и сила го мята през процепа. От другата страна последва взрив от проклятия, а троянците нададоха радостни възгласи. Викът бе подет из целия Мегарон. Банокъл! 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 После дупката във вратите бе разширена и войните започнаха да си проправят път през нея. 2 стрелци изпращаха стрела след стрела към тях. 6 микенци паднаха преди другарите им да успеят да стигнат до троянската линия. В началото се катереха един по един и мъжете от предните линии ги убиваха с лекота. След това започнаха да нахлуват и успяха да освободят металните прати. Разбитите врати изскърцаха отворени. Андромаха наблюдаваше с гордост и страх как малката група троянци задържа бойците на Агамемнон. Въпреки силата на микенската атака, жертвите от тяхна страна бяха ужасяващи. Хеликаон, Калиадес и Банокъл се биеха с студена ефективност, всеки въоръжен с меч и щит. Нападателите падаха бързо под остриетата им и за момент Андромаха си позволи да изпита надежда. След това погледна през вратите и видя редиците на врага, всички въоръжени до зъби, готови да заменят падналите си другари, и всяка надежда се изпари. Огледа се наоколо. Тясната троянска линия през Мегарона защитаваше стълбището и коридора. Ако бъдеха изтикани дори няколко стъпки назад, врагът можеше да стигне до коридора, да подпре стълби и да мине зад защитниците. Микенците нямаше да повторят грешката от последния път и да се оставят арогантността им да ги подведе да атакуват стълбите, докато пренебрегват коридора. Агамемнон, който беше хладнокръвен стратег, щеше да се погрижи за това. На жените стрелци бе наредено да защитават коридора. С тях имаше неколци на жители на града, търговци и фермери, както и малко стари войници, отдавна преминали възрастта за битки, на които бе наредено да отблъскват стълбите и да пазят жените. Грубата сила на микенската атака скоро започна да оказва влияние върху изтощените защитници и линията бе изтласквана назад от 2 края. Андромаха видя как падналите троянци моментално са заменени от другарите им, чакащи зад тях. И все пак 2 фланга на линията започнаха бавно да се извиват назад. Само центърът още се държеше. Бъдете готови, извика тя и жените вдигнаха лъковете си. Микенците започнаха да подават стълби над главите си, след което тя чу как една се удари в стената на коридора. Половин дозина стрели се забиха в първия войн, която се покатери по нея. Под тях единият фланг на защитната линия беше избутен още назад. Задръжте линията! Извика някой. Група стари войници забързаха надолу по стълбите, надавайки бойни викове, за да добавят подкрепата си към огъващия се фланг. Още и още стълби се вдигаха и скоро микенците се катереха към коридора.
Андромаха видя как троянците ги нападат с мечове и топори, биейки се без умения, но с отчаяние. Жените все още удържаха позицията си и изсипваха стрели върху врага. Долу защитниците бяха изтикани до каменното стълбище и Андромаха видя неколци на троянски войници да бягат по стълбите. След това осъзна, че бързат да защитят коридора. Калиадес остави Хеликаон и Банокъл да се бият рамо до рамо и пробяга стъпалата до нея. Докато притичваше, изръмжа. Отстъпвай сега, Андромаха. Въоръжен с два меча, той се вряза в настъпващите микенци. Андромаха извика на жените да отстъпят в покоите на царицата. Една вече бе мъртва, но неколци на ранени стрелци изкуцукаха покрай нея, включително дребничката Анио, от чието рамо течеше кръв. Другите продължиха да се бият, изпращайки стрела след стрела по микенците. Две бяха съсечени. Единствено Пентезилея удържа позицията си, след което падна с кинжал, забит в тялото. Андромаха грабна колчана с стрелите си и понечи да побегне, но видя двама микенци, които се прокрадваха към нея, отрязвайки пътя и за отстъпление. Първият се хвърли насреща и с меч. Тя инстинктивно блокира удара с колчана, след което сграбчи една стрела в юмрук и пристъпи напред. Забия звик в окото на нападателя. Той падна, сграбчил с ръце стрелата. Вторият воин вдигна меча си, за да нанесе смъртоносен удар. После падна на колене, ударен отзад в главата от мъж, въоръжен с топор. Зашеметеният микенец се завъртя и заби меча си в корема на нападателя. Андромаха вдигна меча на първия нападател и започна да удря по врата на война, докато той не се отпусна неподвижно. Прекрачи телата, за да стигне до спасителя си, който се беше отпуснал до стената, а дрехата му бе напоена с гъста кръв. Тя коленичи до него. Помниш ли ме, господарке? Прошепна мъжът, а от устата му се процеждаше кръв. За момента Андромаха не можа да го познае. После видя трите отрязани пръста на дясната му ръка и си спомни за момента, когато един пиян мъж, ветеран от троянския кон, я беше нарекал богиня. Ти си Пардонес. Благодаря ти, че спаси живота ми, Пардонес. Умиращият мъж каза нещо, но гласът му бе толкова слаб, че тя не го чу. Наведе се към него. Запазиха, промърмори той, след което хриптящият му дъх внезапно секна. Андромаха се отпусна назад с сълзи на очи и видя на пода до ръката му златната брошка, която му бе дала за любезността и предаността. Изтри лицето си с опакото на ръката, изправи се, хвърли поглед към Мегарона, където Хеликаон се биеше, след което последва заповедите на Калиадес и побягна по каменния коридор към покоите на царицата. Пред дверието беше кланица. Дозини смъртно ранени войници лежаха по пода, довлечени от другарите си или други троянци. Имаше няколко ранени жени. Андромаха видя, че Пентезилея бе доведена тук, все още жива, но с пепеляво лице. Край нея бе легнала Анио, с глава в скута на сестра си. Младият Ксандер се движеше от човек на човек, смазан от броя на ранените и все пак продължаваше, превързваше рани, успокояваше хората, държеше ръцете на умиращите. Погледна към нея и тя видя, че лицето му също е посивяло. Калиадес я беше последвал, покрит с кръв, част от която бликаше от рана високо на гърдите му. Овладяха галерията, каза и той задъхано. Можем да удържим каменния коридор за малко, но трябва да си готова да избягаш с момчетата. Хеликаон. Попита тя със свито сърце. В този момент Хеликаон и Банокъл влязоха в преддверието, помъкнали тежко ранения Полидорус. Оставиха орела на пода и Хеликаон се обърна към Андромаха. Трябва да тръгнеш сега, каза и той и тя почувства агонията в гласа му. Ти трябва да тръгнеш, помисли си тя, прободена от страх. Не, ние трябва да тръгнем. Знаеше, че той ще остане и ще се бие до край. Нямаше да се опита да промени намерението му. Побързаха към стаята, където спяха момчетата. Събуди ги и те заразтриваха очи и погледнаха с почуда окървавените бойци край леглата им. Хеликаон вдигна ръката на Андромаха до устните си и тя потрепна. Ранена ли си? Попита той притеснено. Вчера, призна тя и му показа рамото си. Отвори се отново. Ще ми е нужна помощ с момчетата. И без това не можеш да свалиш две деца надолу по въжето, отвърна той. Аз ще го направя. За момент я обзе надежда, но умря, щом той сведе очи. После трябва да се върна. Вземи Декс, предложи му Калиадес. Аз ще нося Астианакс. Той ме познава и двамата сме имали приключения и преди.
Той вдигна малкото момче, което доверчиво обви ръчички около врата му. Каквото и да смятате да правите, правете го бързо, подкани ги Банокъл, който слушаше шума от битката в каменния коридор. Завържи детето за мен, каза му Калиадес и му подаде превръзка. Банокъл моментално я уви около него и завърза здраво детето за гърдите му. Калиадес пристъпи през прозореца. Астианакс се ухили на драмото му към Андромаха и помаха, обхванат от вълнение. По-добре вземи това, каза внезапно Банокъл. Калиадес погледна към оръжието, което държеше. Мечът на Аргориос. Бях го изгубил. Намерих го на стълбите. Вземи го със себе си. Ще ми пречи при спускането. Дръж го, докато се върна. Не знаеш какво може да се случи там долу. Вземи го. Калиадес свира мене и прибра меча. Спусна се надолу през прозореца и изчезна в нощта. Ти си следващата, любов моя, каза Хеликаон на Андромаха. Можеш ли да се спуснеш с тази рана? Мога, успокои го Андромаха, макар всъщност да изпитваше съмнения. Сърцето й туптеше бясно в гърдите. Хвърли последен поглед на Русия войн. Благодаря ти, Банокъл. Звучеше и недостатъчно след всичко, което бе сторил за нея. Преди да успее да отстъпи, тя се стрелна напред и го целуна по бузата. Банокъл кимна, а по лицето му пропълзя руменина. Андромаха седна на перваза на прозореца и приметна краката си. После сграбчи въжето и започна да се спуска.